втора част. Първо римско. Татарски лагер. На един ден ход от Коливан, няколко верски преди градчето Дяшинск, се разстила обширна равнина с големи дървета тук-там, предимно борове и кедри. В тази част от степта обикновено през топлия сезон се преселват сибирски пастири и тя е достатъчна за изхранването на многобройните им стада. Ала по това време на празно бихте търсили дори един от тези номади. Но не може да се каже, че беше пуста. Напротив, тя бе необикновено оживена. Върху нея всъщност се издигаха татарски шатри, беше отседнал лагерът на Теохархан, свирепият емир на Бухара и именно там на следващия ден, 7 август, бяха доведени хората, пленени в Коливан след разгромяването на малкия руски корпус. От 2000 войници, влезли в бой с двете вражески колони, опрени едновременно на Омски Томск, бяха останали едва няколко стотин. Събитията се развиха зле. Императорското правителство като че ли бе изгубило влиянието си отвъд Урал, поне временно, защото рано или късно русите не можеха да не отблъснат нахлулите орди. Тъй или иначе обаче враговете бяха стигнали до центъра на Сибир и нашествието щеше да се разпростре в разбунтувания район било в западните, било в източните губернии. Сега Иркутск беше напълно откъснат от Европа. Ако войските от Амур и Якутск не пристигнеха на време, за да го подпомогнат, столицата на Азиатска Русия, охранявана само от недостатъчните си войски, би паднала под властта на татарите и преди да може да бъде завладяна отново, великият княз, братът на императора, щеше да бъде предоставен на отмъщението на Иван Огарьов. Какво ставаше с Михаил Строгов? Огъна ли се бе под бремето на толкова изпитания? Смяташе ли се за сразен от поредицата неуспехи, които след приключението му в Ишим ставаха все по-сериозни? Считаше ли играта загубена, мисията си провалена и възложената задача неосъществима? Михаил Строгов спадаше към хората, които се спират само в деня, когато умрат. А той бе жив, не бе дори ранен, императорското писмо бе още у него, инкогнито му бе опазено. Разбира се, той се намираше сред пленниците, които татарите влачеха след себе си като негоден добитък. Но приближавайки се до Томск, той се приближаваше и до Иркутск. С една дума, все още изпреварваше Иван Огарьов. «Ще успея?» повтаряше си той. И след случилото се в Коливан целият му живот се съсредоточи в тази единствена мисъл, да бъде отново свободен. Как да се изплъзне от войниците на емира? Настъпеше ли подходящ момент, щеше да действува. Лагерът на Теохархан представяше великолепна гледка. Безброй шатри от кожа, плъст или куприна блестяха под слънчевите лъчи. Штръкналите високо пера, украсяващи коничните им върхове, се люшкаха сред многоцветните флагчета, знаменца и байраци. Най-богатите шатри принадлежаха на саидите и ходжите, първенци в ханството. Специално знаме, украсено с конска опашка издръжка, затъкната в сноп от артистично преплетени червени и бели пръчки, отличаваше високопоставените татарски вождове. Зад тези шатри, докъдето поглед стига, полето бе изпъстрено с няколко хиляди караои туркменски палатки, пренесени на гърба на камилите. Лагерът се състоеше от поне 150 хиляди войници, пехотинци и кавалеристи, обединени под името аламани. Сред тях като основен туркестански тип се открояваха таджиките, с бяла кожа, правилни черти, висок ръст, черни очи и коси. Те образуваха ядрото на татарската армия. Ханствата на кокандите и кундузите бяха доставили контингент, едва ли неравен на контингента на различните раси, населяващи Туркестан или съседните страни. Узбеките, ниски на ръст, с червени бради, подобни на войниците, които преследваха Михаил Строгов. Киргизите с плоски лица, напомнящи калмиците, облечени в ризници, едни с копия, лъкове, пушки чакмакли и чакани, брадвички с къса дръжка нанасящи смъртоносни рани, монголци, средни на ръст, с черни коси, сплетени на плитка, падаща на гърба, с кръгли тъмни лица, хлътнали живи очи, рядка брадица, облечени в памучни дълги роби, украсени с черен плюш и препасани с кожен колан с сребърни туки, с ботуши, обшити с ярки ширити, изкопринени шапки, обточени с кожа, от които се спускаха три панделки. Сред войниците се виждаха и афганистанци с мургави лица, араби, първични образци на красивата арабска раса, и туркмени с дръпнати очи, едва ли не без мигли, всички свикани под знамето на емира, знаме на подпалвачи и опустошители. Освен тези свободни войници имаше и известен брой войници-роби, предимно перси, командвани от офицери, техни сънародници, и те безспорно бяха доста ценени в армията на Теохархан.
Нека прибавим към изброените до сега народности евреите, използвани като слуги, облечени в дълги ризи, препасани с връв и носещи на главата малка шапчица от тъмно сукно, защото носенето на челма им бе забранено. Да не забравяме и стотиците календари, един вид монаси просяци в дрипави дрехи, но наметнати с леопардови кожи, и ще добиете почти пълна представа за този огромен конгломерат от най-различни племена, носещ общото название татарска войска. 50 000 от нея бяха на коне, които, подобно на хората, също принадлежаха към най-различни породи. Навързани по 10 на 2 опънати успоредни въжета, с пристегнати опашки и покрити с мрежи от черна коприна задници, сред тях личаха туркменските, с тънки крака, удължено тяло, блестящ косъм и благородна шия, узбекските, които бяха най-многочислени, кокантските, които носят не само ездача, а и две шатри заедно с всички кухненски принадлежности, киргизските, с светъл косъм, дошли от бреговете на река Емба, където ги ловят саркан татарското ласо, както и много други породи, получени чрез кръстосване, които се смятат второкачествени. Имаше и хиляди товарни животни, дребни, но добре сложени камили, с дълъг косъм и падаща на шията гъста грива, кротки по-лесни за впрягане от едногърбите камили. Виждаха се и нари, едногърби камили с червеникави къдрави косми, освен това и издържливи на работа магарета, чиято високо ценена кожа съставлява от части храната на татарите. Скупчените тук там кедри и борове хвърляха прохладна сянка върху множеството хора и животни, както и върху необхватното количество шатри, сянка, която слънчевите лъчи пробиваха на отделни места. Едва ли имаше нещо по-живописно от тази картина, за която някой разпален колорист би използвал всички багри на палитрата си. Когато пленниците от Коливан пристигнаха пред шатрите на Теохар и висшите сановници в ханството, барабаните забиха, а тръбите засвириха. Към целия този страхотен шум се смесиха острите пушечни изстрели и по-плътният тътен на 4 и 6 калибрените оръжия, които съставляваха артилерията на емира. Лагерът на Теохар хан беше чисто военен. Неговата цивилна листа, както бихме могли да я наречем, харемът му и харемите на съюзниците му се намираха в Томск, който сега беше под татарска власт. Щом вдигнеше лагера, Томск щеше да се превърне в резиденция на емира до деня, когато най-сетне Теохар хан щеше да го размени срещу столицата на Източен Сибир. Шатрата на Теохар беше по-висока от съседните. Беше драпирана богато с лъскава коприна, повдигната при входа с кордон с златни ресни. Вятърът вееше като ветрило големия букет от дълги пера на върха. Шатрата бе опъната сред обширна поляна, оградена с завеса от великолепни брези и сполински борове. Пред нея върху лакирана масичка с инкрустирани скъпоценни камъни бе разгърната свещената книга, Коранът, чиито страници бяха тънки листа от злато, изящно гравирано. Над шатрата се развяваше татарското знаме с герба на емира. Около поляната в полукръг се намираха шатрите на висшите сановници на Бухара. Едната беше на началника на конюшнята, който има право да придружава на кон емира през двора до вратата на двореца му. Там бяха шатрите на великия носач на Соколи, Хушбегията, пазител на ханския печат, Топчибашията, началникът на артилерията, Ходжата, който оглавява съвета, получава целувки от владетеля и може да се яви пред него с разкопчан колан, шейхул Исляма, главен теолог, който представлява мохамеданското духовенство, кази Аскерът, който при отсъствие на емира урежда всички спорове между военните, и най-сетни главния астролог, чието най-важно задължение е да се допитва до звездите при всяко придвижване на хана. Когато пленниците бяха доведени в лагера, емирът се намираше в шатрата си. Той не излезе. За щастие, може би. Само един негов жест или дума биха били сигнал за кървава разправа. Той се затвори в типичното уединение, което е част от величието на източните владетели. Онзи, който не се показва, буди възхищение и главно страх. Колкото до пленниците, щяха да ги затворят на някое оградено място, където измъчвани, едва хранени, изложени на жега, студ и дъжд, щяха да зависят от кефа на Теохар. Най-покорен или по-скоро най-търпелив беше, разбира се, Михаил Строгов. Той се оставяше да го водят, защото го водеха там, където сам той искаше да отиде, при това без да се излага на опасностите, които щяха да го дебнат по пътя от Коливан до Томск, ако беше свободен. Да избяга, преди да е стигнал в този град, бе равнозначно на риска да бъде заловен отново от разузнавачите, които кръстосваха степта.
Най-източната линия, до която бяха стигнали татарските колони, беше отвъд 82-я меридиан, минаващ през Томск. Така че, минеше ли този меридиан, Михаил Строгов можеше да разчита, че ще бъде извън вражеската зона, че ще успее да прекоси безопасно Енисей и да отиде в Красноярск, преди Теохархан да е завладял този край. Стигнали до Томск, повтаряше си той, за да потисне изблиците си на нетърпение, които не винаги бе в състояние да овладее, за няколко минути ще бъде отвъд предните постове. Изпреваряли с 12 часа Теохархан, изпреваряли с 12 часа Огарьов, това ще ми бъде достатъчно, за да пристигна преди тях в Иркутск. Онова, от което той най-много се страхуваше, беше и трябваше да бъде присъствието на Иван Огарьов в татарския лагер. Освен опасността да бъде разпознат, Михаил Строгов инстинктивно чувстваше, че трябва да изпревари най-вече този предател. Даваше си сметка също, че присъединяването на войските на Иван Огарьов към тези на Теохар би означавало обединяване на армията на нашествениците, след което тя ще се насочи с пълни сили срещу столицата на Източен Сибир. Ето защо всичките му опасения се свеждаха до това и той час по час се ослушваше да не би тръбачите да известят пристигането на помощника на емира. С тази мисъл бе свързан и споменът за майка му и за Надя, старицата, задържана в Омск, и девойката, отвлечена от татарите, когато салът им плаваше по Иртиш и навярно пленница, както Марфа Строгова. Безсилен беше да направи каквото и да е за тях. Щеше ли да ги види някога? При този въпрос, на който не смееше да отговори, сърцето му болезнено се свиваше. Заедно с Михаил Строгов и толкова други пленници, Алси Джолива и Хари Блънт също бяха доведени в татарския лагер. Някогашният им спътник, заловен с тях в телеграфната станция, знаеше, че и те като него бяха затворени на същото място, пазени от множество стражи, но не се опита да се приближи до тях. Малко го интересуваше какво мислят за него след инцидента в пощенската станция на Ишим. Впрочем, предпочиташе да е сам, за да действа сам, ако му се отдаде случай. Затова стоеше настрана. От мига, в който колегата му бе паднал край него, Алси Джоливе не пестеше грижите си. По пътя от Коливан до лагера, няколко часа пеш, Хари Блънт можа да следва конвоя на пленниците, облегнат на ръката на съперника си. Като английски поданик, той най-напред се опита да изтъкне тази своя привилегия, ала тя не му послужи за нищо пред варварите, които признаваха само един отговор – удар с копия или сабя. Така че дописникът Нада или телеграф трябваше да сподели общата участ с надеждата по-късно да поиска и евентуално да получи удовлетворение за понесените оскърбления и тормоз. Ала дългият преход беше особено мъчителен за него, защото раната го болеше и без помощта на Алси Джоливе едва ли щеше да стигне до лагера. Алси Джоливе, който никога не се разделяше със своята практична философия, поддържаше физически и морално своя колега с всички възможни средства. Първата му грижа, когато ги затвориха за доградата, бе да прегледа раната на Хари Блънт. Той успя да свали внимателно дрехата му и можа да установи, че рамото му беше само ожулено от избухналия снаряд. «Няма нищо», заяви той, обикновена дръскотина. «След 2-3 превръзки, драги колега, и следа няма да остане». «Ами превръзките?» попита Хари Блънт. «Аз ще ги правя. Да не би да сте малко нещо лекар. Всички французи са малко нещо лекари». И след това заявление Алси Джоливе разкъса кърпата си, използва едното парче като харпия, а другото като тампон, взе вода от кладенчето, изкопано в средата на пленническия лагер, промираната, която за щастие не беше дълбока, и много сръчно постави мокрите парчета върху рамото на Хари Блънт. «Лекувам ви с вода», му каза той. Тази течност е все още най-ефикасното успокоително средство за лекуване на рани и най-използвано по-настоящем. Но на лекарите им бяха нужни 6000 години, за да открият това. Да, точно 6000 години. «Благодаря ви, господин Жоливе», отвърна Хари Блънт, като се просна върху купчината сухи листа, които другарят му струпа под една бреза. «Ами, няма за какво. И вие бихте сторили същото на мое място?» «Не съм сигурен», отвърна малко наивно Хари Блънт. «Ех, шегаджия. Всички англичани са великодушни». «Несъмнено, ами французите?» «Е, французите са добродушни, дори простодушни, ако нямате нищо против. Но едно обстоятелство изкупва всичко, че са французи. Да не говорим повече за това, и дори, ако обичате, изобщо да не говорим.
Абсолютно ви е необходим пълен покой. Лахари Блънт нямаше никакво желание да мълчи. Ако раненият, воден от благоразумие, се стремеше към почивка, кореспондентът на Дейли Телеграф не бе готов да се вслуша в собствените си съвети. Господин Жоливе, попита той, смятате ли, че последните ни телеграми са успели да минат руската граница? Защо не? Отвърна Жоливе. Уверявам ви, че в този час щастливата ми братовчетка е наясно относно положението в Коливан. В колко екземпляра отпечатва телеграмите си вашата братовчетка? Попита Хари Блънт, който за пръв път зададе направо този въпрос на своя колега. Е добре. Отвърна смешко Малси Джоливе. Моята братовчетка е твърде дискретна. Тя не обича да се говори за нея и би била отчаяна, ако наруши почивката, от която се нуждаете. Не ми се спи, отвърна англичанинът. Какво мислите за положението в Русия? Че то се развива зле в момента. Но какво от това? Московското правителство е силно, то не може истински да се тревожи от някакво си варварско нашествие и няма да изпусне Сибир. Прекалено голямото тщеславие е погубвало и най-големите империи, отвърна Хари Блънт, който не бе лишен от известна доза английска завист по отношение на руските претенции в Централна Азия. О, да не говорим за политика! Възкликна Алси Джоливе. Забранено е от медицинския факултет. Нищо по-вредно за раната в рамото. Освен ако това ще ви приспи. Да поговорим тогава за онова, което ни предстои, отвърна Хари Блънт. Господин Жоливе, нямам никакво намерение да остана безкрайно дълго пленник на тези татари. Нито пък аз, бога ми. Ще избягаме при първия удобен случай, нали? Да, ако няма друг начин да възвърнем свободата си. Нима ви е известен някакъв друг начин? Попита Хари Блънт, загледан в спътника си. Естествено, ние не сме воюваща страна, ние сме неутрални и ще протестираме. Пред този звяр, Теохархан? Не, той не би разбрал, отвърна Алси Джоливе. Но пред помощника му Иван Огарьов. Та той е мошеник. Без съмнение, но този мошеник е русин. Той знае, че не трябва да се шегува с правата на хората и няма никакъв интерес да ни задържи. Напротив. Само че никак не ми се ще да поискам каквото и да било от този господин. Този господин обаче не е в лагера, или поне аз не съм го видял, забеляза Хари Блънт. Ще дойде. Не може да не дойде. Той трябва да се присъедини към емира. Сибир е разделен на две части сега и твърде вероятно армията на Теохархан очаква само него, за да се насочи към Иркутск. А какво ще правим, щом се освободим? Щом се освободим, ще продължим да правим това, за което сме дошли и ще вървим след татарите, докато събитията ни дадат възможност да минем в противоположния лагер. Не трябва да изоставяме играта, дявол взел ги. Та ние едва що сме започнали. Вие, колега, вече имахте щастието да бъдете ранен, служейки на Дейли Телеграф, докато аз не съм получил още нищо, служейки на моята братовчетка. Хайде, хайде. Отлично, ето че заспива. Продължи шепнешко Малси Джоливе. Няколко часа сън и няколко компреса с студена вода, не е нужно нищо повече, за да се изправи на крака един англичанин. Тези хора са от желязо. И докато Хари Блънт си почиваше, Алси Джоливе беше над него, като извади бележника си и започна да си води бележки. Той впрочем беше решен да ги сподели с своя колега за най-голямо задоволство на читателите на Дейли Телеграф. Събитията ги бяха събрали. Нямаше място за каквато и да било завист. Така че онова, от което Михаил Строгов най-много се боеше, беше обект на най-силно желание от страна на двамата журналисти. Идването на Иван Огарьов очевидно можеше да им помогне, защото щом се установи, че са английски и френски журналисти, те най-вероятно ще бъдат освободени. Помощникът на емира ще вразуми Теохар, който не би се подволмил да се отнесе с чуждестранните журналисти като с обикновени шпиони. Интересите на Алси Джоливе и Хари Блънт бяха, както виждате, противоположни на интересите на Михаил Строгов. Той много добре бе разбрал положението и това бе още едно основание, покрай многото други, за да избягва всяко приближаване до бившите си спътници. И той положи усилия да не го забележат. Минаха 4 дни, по време на които положението остана съвсем същото. Пленниците не чуха да се говори за вдигане на татарския лагер. Те бяха охранявани строго. Невъзможно бе да се проврат през кордона от пехотинци и кавалеристи, който ги пазеше денем и нощем.
Що се отнася до храната, която даваха, тя едва им стигаше. Два пъти в денонощието им хвърляха по малко овчи черва, печени върху жар, или късчета сирене, наричано крут и приготвено от вкиснало овче мляко. Това сирене, натопено в кобилешко мляко, е най-разпространеното киргизско ядене, кумис. Това бе всичко. Трябва да добавим, че и времето стана отвратително. Вследствие на големи атмосферни смущения избухнаха бури, заваля дъжд. Клетниците, лишени от подслон, трябваше да понесат тези нездравословни промени и страданията им не бяха с нищо облегчени. Умряха няколко ранени, както и няколко жени и деца, и пленниците сами трябваше да погребат труповете им, за които пазачите изобщо не благоволиха да се погрижат. По време на тези тежки изпитания Алси Джолива и Михаил Строгов неуморно се раздаваха, всеки от своя страна. Оказваха всевъзможни услуги. По-малко пострадали от мнозина други, здрави, силни, те бяха по-устойчиви и с съветите и грижите си помагаха на страдащите и отчаяните. Щеше ли да продължава дълго това положение? Дали Тео Хархан, доволен от първите си успехи, искаше да изчака известно време, преди да нападне Иркутск? Имаше такава опасност, ала нищо такова не стана. Сутринта на 12 август се случи събитието, за което Алси Джолива и Хари Блънт толкова копнееха и от което Михаил Строгов толкова се боеше. Този ден тръбачите засвириха, барабаните забиха, започна пушечна стрелба. Огромен облак прах се виеше над Коливанското шосе. Иван Огарьов, следван от няколко хиляди души, влизаше в татарския лагер. Второ римско. Поведението на Алси Джолива. Иван Огарьов бе довел на емира едва ли не цяла армия. Кавалеристите и пехотинците бяха част от колоната, завзела Омск. Тъй като Иван Огарьов не успя да превземе горния град, където, не вярвам да сте забравили, бяха намерили убежище губернаторът и гарнизонът, той реши да продължи по-нататък, за да не забавя военните действия, които имаха за цел завладяването на източен Сибир. Затова той остави достатъчно голям гарнизон в Омск. После тръгна със своите орди, към които пътем се присъединиха победителите на Коливан. Сега Огарьов щеше да ги влее в армията на Теохар. Войниците на Иван Огарьов се спряха при предните постове на лагера. Той не им заповяда да се разположат на бивак. Явно не възнамеряваше да останат тук, а да вървят напред, за да могат за най-кратко време да превземат Томск, важен град, естествено предназначен да стане център на предстоящите военни действия. Ведно с войниците си Иван Огарьов водеше и конвой от руси и сибиряци, пленени било в Омск, било в Коливан. Тези нещастници също не бяха отведени в отреденото за пленниците място, прекалено тясно и за затворените вече в него, така че останаха при предните постове, без подслон и почти без храна. Каква съдба готвеше Тео Хархан за тези злочести хора? Щеше ли да ги интернира в Томск или някоя кървава екзекуция, обичайна за татарските военачалници, щеше да сложи край на живота им? Това беше тайна на своенравния емир. Войската бе дошла от Томск и Коливан не без да влачи подире си тълпа просяци, мародери, търговци, цигани, обичайният ариергард на всяка армия в поход. Цялото множество живееше на гърба на земите, които прекосяваше, и след него не оставаше почти нищо за грабене. Така че бе необходимо да върви напред, макар и само за да се осигури прехраната на войската в поход. Цялата област между течението на Опи и Шим, напълно опустошена, не предлагаше вече абсолютно нищо. Татарите оставяха пустош зад себе си и самите руси мъчно биха минали през нея. Сред стеклите се от западните области цигани беше и циганската трупа, която бе придружила Михаил Строгов до Перм. Сангара беше там. Тази примитивна шпионка, до смърт предана на Иван Огарьов, бе неотлъчно край господаря си. Видяхме ги и двамата, докато подготвяха машинациите си в самата Русия, в Нижниновгородската губерния. След като минаха Урал, те се бяха разделили само за няколко дни. Иван Огарьов бързо отиде в Ишим, а Сангара и трупата й се отправиха от към юг към Омск. Не е трудно да се разбере каква помощ оказваше тази жена на Иван Огарьов. Посредством своите цигани тя проникваше навред, чуваше и докладваше всичко. Държеше Иван Огарьов в течение на всичко, което ставаше в самото сърце на завладените области. Той разполагаше с 100 очи и 100 уши, винаги широко отворени заради неговата кауза. Между другото, Огарьов заплащаше щедро шпионирането, от което извличаше голяма изгода. Замесена на времето в някаква много сериозна афера, Сангара бе спасена от руския офицер.
тя ни най-малко не бе забравила какво му дължеше и му се бе отдала тялом и духом. Когато тръгна по пътя на предателството, Иван Огарьов си даде сметка как може да използва тази жена. Каквото и да й заповядваше, тя го изпълняваше. Някакъв необясним инстинкт, по-властен от признателността, я подтикваше да се превърне в рубине на предателя, с когото се бе свързала в първите дни на изгнанието му в Сибир. Довереница и съучастничка, Сангара, която нямаше ни родина, ни семейство, охотно бе поставила живота си в услуга на нашествениците, които Иван Огарьов се канеше да насочи към Сибир. Сангара съчетаваше удивителната прозорливост, присъща на расата й, с неукротима енергия и не знаеше нито прошка, нито милосърдие. Тя бе дивачка, готова да сподели шатрата на някой апач или колибата на някой папуас. След като пристигна в Омск, където я чакаше Иван Огарьов, тя вече не се раздели от него. Обстоятелствата около срещата на Михаил Строгов и Марфа Строгова й бяха познати. Тя знаеше и споделяше опасенията на Иван Огарьов относно очаквания царски куриер, който трябваше да мине през Сибир. Когато затвориха Марфа Строгова, Сангара бе готова да я подложи на изтезания с изобретателността на индианка, за да изтръгне тайната й. Ало още не бе дошъл часът, когато Иван Огарьов щеше да накара старата сибирячка да проговори. Сангара бе принудена да чака, и тя чакаше, без да изпуска от очи жената, която шпионираше, без тя да подозира, дебнеше най-незначителните и жестове, най-невинните и думи, наблюдаваше я денем и нощем, мъчейки се да чуе думата син, изплъзнала се от устните й, ала все оставаше изиграна от неизменно безстрастната Марфа Строгова. Междувременно при първите звуци на фанфарите главнокомандващият татарската артилерия и началникът на конюшните на емира, следвани от бляскава свита узбекски кавалеристи, излязоха да посрещнат Иван Огарьов. Когато дойдоха при него, те му отдадоха най-големи почести и го поканиха да ги придружи до шатрата на Теохархан. Невъзмутим, както винаги, Иван Огарьов отговори хладно на приветствията на дошлите да го посрещнат висши сановници. Той бе облечен скромно, но подтикван от нагло предизвикателство, носеше още униформата си на руски офицер. Точно когато отпусна юздата на коня, за да влезе в лагера, Сангара се провря между кавалеристите от свитата му, приближи се до него и застана неподвижно. «Нищо ли няма?» попита Иван Огарьов. «Нищо. Бъди търпелива. Наближава ли часът, когато ще принудиш старицата да проговори?» «Наближава, Сангара. Кога ще проговори тя?» «Когато бъдем в Томск. А ние ще бъдем там. След 3 дни». Големите черни очи на Сангара блеснаха застрашително и тя се отдалечи, без да бърза. Иван Огарьов пришпори коня и последван от генералния си щаб от татарски офицери, се отправи към шатрата на емира. Теохархан чакаше помощника си. Съветът, съставен от пазителя на печата, ходжата и няколко висши функционери, се беше настанил в шатрата му. Иван Огарьов слезе от коня, влезе и застана пред емира. Теохархан беше 40 годишен висок мъж, с много бледо лице, зли очи и диво изражение. Черна къдрава брада се спускаше върху гърдите му. Във военната си униформа, ризница от злато и сребро, кожен презрамник, изкрящ от скъпоценни камъни, извита като ятаган ножница, цялата в скъпоценности, ботуши с златни шпори, шлем с гребен от изкрящи диаманти, Теохар изглеждаше по-скоро странен, отколкото страшен, приличаше на татарски Сарданапал, безспорен суверен, разполагащ с живота и богатствата на поданиците си, с неограничена власт, комуто по силата на специална привилегия е дадена в Бухара титлата емир. Когато Иван Огарьов влезе, висшите сановници се бяха настанили върху обшити с сърма възглавници. Самият Теохар стана от пищния диван в дъното на шатрата, застлана с дебел бухарски килим. Емирът се приближи до Иван Огарьов и го целуна. Недвусмислен жест, който означаваше, че помощникът му ще оглавява занапред съвета и временно ще стои над ходжата. После той се обърна към него. «Няма да те разпитвам. Говори, Иване. Тук ще намериш само уши, готови да те слушат. Такшир Звезда, ето какво ще съобщя. Звезда обръщение към султаните на Бухара, равнозначно на ваше величество. Б. П. Р. Иван Огарьов говореше на татарски, използвайки превзетите обрати, присъщи на езика на ориенталците. Такшир, не е време за излишни приказки. Знаеш какво направих начело на тези войски. Иши ми иртиш са в наши ръце.
И туркменските конници могат да къпят конете си в техните води, днес вече татарски. Киргизските орди се разбунтуваха при повика на Теохархан и главният сибирски път ти принадлежи от Ишим до Томск. Така че можеш да насочиш колоните си както на изток, където изгрява слънцето, така и на запад, където то залязва. А ако вървя с слънцето? Попита емирът, който го слушаше, без лицето му да издаде какво мисли. Ако тръгнеш с слънцето, ще се устремиш към Европа, ще завладееш бързо Сибир от Тоболск до Урал. А ако тръгна пред небесния факел? Тогава ще подчиниш на татарското владичество ведно с Иркутск най-богатите страни от Централна Азия. Ами войските на петербургския султан? Попита Теохархан, обозначавайки с тази странна титла руския император. От нищо не трябва да се боиш нито на изток, нито на запад, отвърна Иван Огарьов. Нахлухме внезапно и преди руската армия да може да им помогне, Иркутск и Тоболск ще бъдат в твои ръце. Войските на царя бяха разбити при Коливан и същото ще бъде навсякъде, където твоите войни ще се бият срещу безумните войници на запада. А каква е причината за твоята преданост към татарската кауза? Попита емирът след кратко мълчание. Причината. Отговори припряно Иван Огарьов. Да вървя пред слънцето. Да предоставя тревата на източните степи на туркменските коне. Да превзема Иркутск, столицата на източните провинции и заедно с нея заложника, който струва колкото цяла страна. Трябва, тъй като царят не е тук, великият княз, брат му, да падне в твоите ръце. Това беше върховният резултат, който преследваше Иван Огарьов. Ако се съди по думите му, човек би го взел за един от жестоките потомци на Степан Разин, прочутия пират, опустоши Южна Русия през 18 век. Да сложи ръка на великия княз, да му нанесе безжалостен удар, само тогава напълно би удовлетворил омразата си. Освен това превземането на Иркутск поставяше незабавно под татарско владичество целия източен Сибир. Така ще стане, Иване, отвърна Теохар. Какво ще заповядаш, Такшир? Още днес главната ми квартира да се пренесе в Томск. Иван Огарьов се поклони и последван от хушбегията, се оттегли, за да изпълни заповедта на емира. Тъкмо когато се качваше на коня си, за да отиде при предните постове, на известно разстояние от него, там, където се намираха пленниците, настана суматоха. Чуха се викове и 2-3 пушечни изстрела. Дали беше опит за бунт или бягство, който на бърза ръка щеше да бъде осуетен? Иван Огарьов и хушбегията се отправиха натам, но почти в същото време двама души се изтръгнаха от ръцете на войниците и се приближиха до тях. Без да се информира много-много, хушбегията замахна с ръка, жест, който ги обричаше на смърт, и главите на двамата пленници щяха да се търкулнат на земята, ако Иван Огарьов не бе казал няколко думи, които спряха вдигнатите вече над тях саби. Руският офицер разбра, че пленниците са чужденци и заповяда да ги доведат при него. Това бяха Хари Блънт и Алси Джоливе. Още при пристигането на Иван Огарьов в лагера те помолиха да ги заведат при него. Войниците от охраната отказаха. В резултат последва сливане, опит за бягство, пушечни изстрели, които за щастие не улучиха двамата журналисти, ала без намесата на помощника на емира екзекуцията им едва ли щеше да се забави. Огарьов погледна набързо двамата пленници, които му бяха съвсем непознати. Те между другото, присъстваха на сцената в пощенската станция на Ишим, когато Иван Огарьов удари Михаил Строгов, но грубият пътник изобщо не бе обърнал внимание на хората, които се намираха тогава в общото помещение. Затова пък Хари Блънт и Алси Джоливе веднага го познаха и Джоливе каза полугласно. Вижти, изглежда, че полковник Огарьов и грубиянът от Ишим са едно и също лице. После добави на ухото на другаря си, изложете нашия случай, Блънт, ще ми направите услуга. Този руски полковник в татарския лагер ме отвръщава и макар че благодарение на него главата ми още стои върху раменете ми, по-скоро бих извърнал презрително очи, отколкото да го погледна в лицето. След тези думи Алси Джоливе си придаде възможно най-гордо и безразлично изражение. Дали Иван Огарьов разбра доколко държането на пленника бе оскърбително за него? Във всеки случай той не се издаде с нищо. Кои сте вие, господа? Попита ги той на руски с много хладен тон, но без обичайната си грубост. Двама кореспонденти на английски и френски вестници, отвърна лаконично Хари Блънт. Имате навярно у себе си документи, които позволяват да установите самоличността си?
Ето писмата, с които сме акредитирани в Русия пред английското и френското консулства. Иван Огарьов взе писмата, които му подаде Хари Блънт, и ги прочете внимателно. После каза: «Искате разрешение, за да проследите нашите военни операции в Сибир?» «Искаме да бъдем свободни, това е всичко», отговори сухо английският журналист. «Свободни сте, господа», отвърна Иван Огарьов, «и с любопитство бих прочел дописките ви в Дейли Телеграф». «Господине», отговори Хари Блънт с обичайната си неизменна флегматичност, «един брой струва 6 пенса плюс пощенските разноски». Като каза това, Хари Блънт се обърна към другаря си, който като че ли напълно одобри отговора му. Иван Огарьов не трепна, яхна коня си и начело на свитата си скоро изчезна сред облак прах. «Е, добре, господин Жоливе, какво мислите за полковник Иван Огарьов, главнокомандващ татарските войски?» попита Хари Блънт. «Мисля, драги колега», отвърна с усмивка Алси Джоливе, «че онзи хушбегия постъпи много добре, когато заповяда да ни отрежат главите». Както и да е, каквито и съображения да бяха накарали Иван Огарьов да постъпи така спрямо двамата журналисти, те бяха свободни и можеха да обхождат на воля театъра на военните действия. Затова възнамеряваха да не се отказват от играта. Антипатията, която някога изпитваха един към друг, бе отстъпила място на искрено приятелство. Сближени от обстоятелствата, те и не мислеха вече да се разделят. Жалките спорове, породени от съперничеството им, бяха завинаги забравени. Хари Блънт помнеше какво дължеше на колегата си, който пък не държеше да си спомня това. Изобщо сближението, което улесняваше техните дописки, щеше да бъде в полза на читателите им. «А сега, как ще използваме свободата си?» попита Хари Блънт. «Ще злоупотребим с нея, естествено», отвърна Алси Джоливе, «и ще отидем спокойно в Томск, за да видим какво става там. Докато в много близко бъдеще, надявам се, ще можем да се присъединим към някоя руска военна част». «Точно така, драги Блънт. Не трябва дълго да се татаризираме. Хубавата роля играят все още тези, чието армии цивилизоват и няма съмнение, че народите от Централна Азия всичко ще загубят и абсолютно нищо няма да спечелят от това нашествие, но русите ще успеят да ги изтласкат. Това е въпрос само на време». Идването на Иван Огарьов, което върна свободата на Алси Джоливе и Хари Блънт, представляваше, напротив, сериозна опасност за Михаил Строгов. Ако случаят срещнеше царския куриер с Иван Огарьов, който неизбежно щеше да разпознае в него пътника, с когото се бе държал така грубо неотдавна в Ишим, макар и Михаил Строгов да не бе отвърнал на обидата, както би сторил при всяка друга обстановка, царският куриер щеше да привлече вниманието му и това би затруднило изпълнението на неговата мисия. Това беше неприятната страна от присъствието на Огарьов. Имаше обаче и една щастлива последица, заповедта да се вдигне лагерът още същия ден и главната квартира да се премести в Томск. Така се сбъдваше най-силното желание на Михаил Строгов. Както знаем, той възнамеряваше да отиде до Томск заедно с другите пленници, т.е. без да рискува да попадне в ръцете на разузнавачите, които гъмжаха в околностите на този важен град. Ала вследствие присъствието на Иван Огарьов и страха му да не би той да го познае, Михаил Строгов се питаше дали не би било по-разумно да се откаже от първоначалния си проект и да избяга по време на пътуването. Той сигурно щеше да се спре на втория вариант, когато узна, че Теохархан и Иван Огарьов са тръгнали вече за града начело на няколко хиляди кавалеристи. «Ще изчакам», каза си той, «освен ако се представи някой изключителен случай да избягам». От сам Томск лошите шансове са много, докато отвъд него добрите ще се умножават, защото само за няколко часа ще отмина последните татарски постове на изток. Още 3 дни търпение и Бог да ми е на помощ. Наистина пленниците трябваше да изминат за 3 дни под надзора на многочислен отряд татари пътя през степта. Всъщност само 150 версти отдаляха лагера от града. Лесно пътуване за войниците на емира, които не бяха лишени от нищо, но мъчително за нещастниците, изтощени от лишенията. Не един труп щеше да бележи етапите на този сибирски път. В 2 часа след обед на 12 август, при много висока температура и под съвсем безоблачно небе, Топчибашията даде заповед за тръгване. Алси Джоливе и Хари Блънт, които си бяха купили коне, тръгнаха по-рано за Томск, където логиката на събитията щеше да събере главните действащи лица на тази история.
Сред пленниците, доведени от Иван Огарьов в татарския лагер, имаше една стара жена, чието мълчание сякаш я изолираше от другите жени, споделящи участта й. Никакво оплакване не излизаше от устните й. Като че ли бе статуята на горестта. Тази жена почти винаги неподвижна, по-отблизо пазена от всяка друга, беше явно, без да подозира или да се притеснява, наблюдавана от циганката Сангара. Въпреки възрастта си, тя бе принудена да следва пеш конвоя на пленниците, без ни най-малко страданията и да бъдат облегчени. Самото провидение обаче сякаш бе поставило край нея едно смело и милостиво създание, което да я разбере и утеши. Сред другарките и по злочестина едно младо момиче, отличаващо се с красотата и безстрастието си, което по нищо не отстъпваше на сдържаността на сибирячката, като че ли си беше поставило за задача да бди над нея. Двете пленнички не бяха разменили нито една дума, но момичето винаги се оказваше до старата жена точно когато помощта му можеше да й се окаже нужна. Отначало старицата приемаше с недоверие безмълвните грижи на девойката, нейната сдържаност и необяснимата симпатия, която общата им неволя породи между тях, победиха гордата студенина на Марфа Строгова. Така Надя, защото това беше тя, можа, без да я познава, да се отплати на майката за грижите, които самата тя бе получила от сина й. Вроденото и добросърдечие се оказа двояко благородно. Посвещавайки и грижовността си, Надя осигуряваше за собствената си младост и красота закрилата на възрастта на старата пленница. Сред тълпата нещастници, озлобени от страданията, двете безмълвни жени, едната от които като че ли беше бабата, а другата, внучката, вдъхваха на всички известно уважение. След като бе отвлечена от татарските разузнавачи, когато се носеше с сала по река Иртиш, Надя бе отведена в Омск. Задържана като пленница в този град, тя сподели участта на всички, които войските на Иван Огарьов бяха пленили до тогава, следователно и на Марфа Строгова. Ако не беше така енергична, Надя едва ли би издържала двойния удар, който и бе нанесен. Прекъсването на пътуването и смъртта на Михаил Строгов я отчаяха и същевременно я изпълниха с възмущение. Отдалечена може би завинаги от баща си, след толкова успешни усилия, които я бяха приближили до него, и като връх на нещастието, разделена от нейния спътник, който като че ли сам Бог бе изправил на пътя й, за да я изведе до целта, тя бе загубила едновременно и наведнъж всичко. Мисълта за Михаил Строгов, пронизан пред очите й от копия и изчезнал във водите на Иртиш, не излизаше от ума й. Можеше ли подобен мъж да умре така? За кого Бог отрежда своите чудеса, щом този праведник, безспорно воден от благородни помисли, можеше така жалко да бъде спрян по своя път. Понякога възмущението й беше по-силно от мъката. Сцената с оскърблението, на което спътникът и така странно бе реагирал в станцията Ишим, се връщаше в паметта й. Кръвта й се бунтуваше при този спомен. Кой ще отмъсти за смъртта му, след като сам не може вече да отмъсти за себе си? Казваше си тя. И обръщайки се в сърцето си към Бога, девойката възкликваше: «Господи, направи така, че аз да отмъстя за него». Ако поне преди да умре, Михаил Строгов и бе поверил тайната си, ако макар че бе жена и още едва ли не дете, тя бе успяла да изведе до добър край недовършената мисия на този брат, който Бог не бе трябвало да й даде, след като толкова рано и го отне. Погълната от тези мисли, разбираемо е защо Надя оставаше безучастна към неволите на пленничеството си. Именно тогава случаят я събра с Марфа Строгова, без самата тя ни най-малко да подозира коя е тя. Как би могла да допусне, че тази старица, пленница като нея, е майка на нейния другар, който за нея през цялото време бе търговецът Николай Корпанов? И как Марфа от своя страна би могла да отгатне чувството на признателност, което свързваше младата непозната с нейния син? Онова, с което Марфа Строгова отначало порази Надя, бе тайното сходство в начина, по който всяка от тях понасяше суровите условия на живот. Марфа можеше да почерпи стоическото си безразличие спрямо материалните незгоди на ежедневието и презрението си към телесните страдания, само от някое душевно страдание, еднакво силно с нейното. Ето какво си мислеше Надя, и тя не се лъжеше. Така че изпитваше неосъзната симпатия към онази част от страданието на Марфа Строгова, която тя не показваше. И именно тази симпатия най-напред насочи Надя към нея. Нейният начин да понася нещастието си привлече гордата душа на младото момиче. То не й предлагаше услугите си, а просто й ги оказваше. На Марфа не й се наложи нито да му откаже, нито да му благодари.
На трудните места по пътя то просто се оказваше до нея и подаваше ръка. Когато раздаваха храната, старицата не би се помръднала, но Нади разделяше с нея оскъдния си дял. И така мъчителното пътуване премина за едната и за другата. Марфа Строгова можа да върви след войниците, които охраняваха пленниците, без да я привържат към нечие седло като толкова други нещастни жени и да я влачат по този страдалчески път. Бог да те възнагради, дъще, за това, което направи за старите ми дни, каза и веднъж Марфа Строгова и за известно време това бяха единствените произнесени думи между двете злочести жени. През няколкото дни, които им се сториха нескончаеми като векове, биха могли да заговорят за взаимното си положение, така поне изглеждаше. Ала водена от разбираеми опасения, Марфа Строгова бе говорила, и то много пестеливо, само за себе си. Не бе направила никакъв намек за сина си или за съдбоносната среща, която ги бе изправила лице срещу лице. А и Надя дълго остана безмълвна или най-малкото не казваше нито една излишна дума. Ала все пак един ден, чувствайки, че има пред себе си искрена и благородна душа, тя не можа да сдържи чувствата си и разказа, без да скрие нищо, всичко, което се бе случило след заминаването и от Владимир до смъртта на Николай Корпанов. Думите и за младия изпътник живо заинтересуваха старата сибирячка. Николай Корпанов. Повтори тя. Разкажи ми още нещо за този Николай. Познавам само един човек, един единствен сред днешните младежи, за който не бих се изненадала, ако се държи така. Николай Корпанов. Така ли се казваше? Сигурна ли си, дъще? Защо би ме излъгал за това, след като не ме излъга за нищо друго? Отвърна и Надя. Ала водена от странно предчувствие, Марфа Строгова задаваше на Надя въпрос след въпрос. Каза ми, че бил безстрашен, дъще. Доказа ли, че е бил такъв? Да, безстрашен, отговори Надя. Точно такъв би бил моят син, повтаряше си Марфа дълбоко в себе си. После подемаше. Каза ми още, че пред нищо не се спирал, че нищо не го очудвало, че бил толкова нежен при всичката си сила, че си имала в негово лице и сестра, и брат и че е бдял над тебе като майка. Да, да, отвърна Надя. Брат, сестра, майка, той бе всичко за мен. И лъв, който да те защити. Истински лъв. Отговори Надя. Да, лъв и герой. Моят син, моят син. Мислеше си старата сибирячка. Но казваш все пак, че е понесъл страшно оскърбление в онази пощенска станция Фишим. Да, понесе го. Отвърна Надя и наведе глава. Понесъл го е. Прошепна Марфа Строгова, като потрепера. Майко, майко. Извика Надя. Не го осъждайте. Имаше някаква тайна, за която сега само Бог може да го съди. Марфа вдигна глава и погледна Надя, сякаш се опитваше да прочете истината в дълбините на душата й. И в този унизителен момент ти презряли Николай Корпанов. Възхищавах му се, без да го разбирам, отвърна младото момиче. Никога не съм го чувствала по-достоен за уважение. Старата жена замълча за миг. Висок ли беше? Попита тя. Много висок. И много красив, нали? Хайде, говори, дъще. Беше много красив, отвърна Надя, като цялата пламна. Това е бил моят син. Казвам ти, че е бил моят син. Извика старицата, като прегърна Надя. Твоят син. Надя съвсем се обърка. Твоят син. Хайде, подкани я Марфа, разкажи ми до край, мое дете. Твоят пътник, твоят приятел, твоят закрилник имаше ли майка? И никога ли не ти е говорил за майка си? За майка си ли? Говорил ми е за нея, както аз му говорих за баща си често, през цялото време. Той обожаваше майка си. Надя, Надя, ти току-що ми разказа историята на моя син, каза старата жена и добави поривисто. Не трябваше ли да види майка си, минавайки през Омск, щом казваш, че я е обичал? Не, отвърна Надя. Не, не трябваше. Не, възкликна Марфа. Ти се осмели да кажеш не? Казах не, но трябва да добавя, че поради съображения по-важни от всичко друго, съображения, които не са ми известни, подразбрах, че Николай Корпанов трябваше да мине през тази област в пълна тайна. За него това бе въпрос на живот и смърт, нещо повече, въпрос на дълг и чест. На дълг на истина, на властен дълг, поде старата сибирячка, дълг, заради който жертваш всичко, за чието изпълнение се отказваш от всичко, дори и от радостта да дариш с целувка, може би последна, старата си майка. Всичко,
което ти не знаеш, Надя, всичко, което самата аз не знаех, сега го знам. Ти ми даде възможност да разбера всичко. Но светлината, която ти хвърли в моето потънало в дълбок мрак сърце, аз не мога да внеса в твоето. Щом моят син не ми е казал тайната си, Надя, аз трябва да му я запазя. Прости ми, Надя, но не мога да ти върна доброто, което ти ми стори. Аз не искам нищо, майко, отговори Надя. Всичко бе станало ясно за старата сибирячка, всичко, дори необяснимото поведение на сина и спрямо нея в странноприемницата в Омск, пред свидетелите на тяхната среща. За нея нямаше вече съмнение, че спътникът на младото момиче е бил Михаил Строгов и че някаква тайна мисия, някакво важно съобщение, което е трябвало да пренесе през завладяната от татарите територия, го е принудило да скрие, че е царски куриер. Ах, смелото ми момче! Помисли си Марфа Строгова. Не, няма да те издам. Мъченията никога няма да изтръгнат от мен признанието, че си ти и че те видях в Омск. Марфа Строгова можеше с една дума да възнагради Надя за цялата и всеотдайност спрямо нея. Би могла да й каже, че спътникът и Николай Корпанов или по-скоро Михаил Строгов не е загинал във водите на Иртиш, защото няколко дни след това произшествие тя го бе срещнала и бе разговаряла с него. Ала тя се въздържа, премълча и каза само. Надявай се, дете мое. Ще видиш отново баща си, предчувствам. А може би и онзи, който те е наричал сестра, не е мъртъв? Бог не може да допусне да загине безстрашният ти спътник. Надявай се, дъще, надявай се. Направи като мен. Черните дрехи, които нося, не са още за моя син. Трето римско, удар за удар. Такова беше сега положението на Марфа Строгова и на Надя една спрямо друга. Старата сибирячка бе отгатнала всичко, а ако младото момиче не знаеше, че приятелят, за когото толкова жалеше, е още жив, то поне знаеше какъв бе той за жената, която бе обикнала като майка, и благодареше на Бога, че й е дарил радостта да може да замести край пленницата сина, който тя бе изгубила. Ала нито едната, нито другата знаеха, че Михаил Строгов, пленен в Коливан, се намираше в техния конвой и отиваше заедно с тях в Томск. Пленниците, доведени от Иван Огарьов, бяха присъединени към охраняваните в татарския лагер. Тези клетници, руси или сибиряци, военни или цивилни, бяха няколко хиляди и образуваха колона, простираща се на няколко версти. Сред тях тези, които бяха считани по-опасни, бяха завързани с белезници за дълга верига. Имаше жени и деца, вързани или увиснали на седлата и влачени безжалостно по пътищата. Караха ги като добитък. Конните стражи, които ги ескортираха, ги принуждаваха да спазват известен ред и никой не изоставаше освен онези, които падаха, за да не се вдигнат вече. Бяха така подредени, че Михаил Строгов, поставен в първите редици на пленниците, излезли от татарския лагер, т.е. пленени при Коливан, да не се смеси с пленниците, дошли по-късно от Омск. Затова той не можеше да предположи, че майка му и Надя са в същия конвой, както и на тях двете и презум не им минаваше, че и той е сред пленниците. Това пътуване от лагера до Томск при описаните условия, под къмшика на охраната, бе смъртоносно за мнозина и непоносимо за всички. Вървяха през степта по пътя, още по-прашен, след като по него беше минал емирът със своя авангард. Заповядано им бе да вървят бързо. Почивките, съвсем кратки, бяха давани на големи интервали. 150-те версти, които трябваше да изминат под палещото слънце, сигурно им се бяха сторили безконечни, колкото и бързо да вървяха. Областта, разстилаща се от десния бряг на Об до възвишението през Саянските планини, е безплодна. Само няколко хилави и опърлени от слънцето хръстелаци нарушават тук там огромната монотонна равна шир. Няма посеви, защото няма вода, и именно водата най-много липсваше на пленниците, изжаднели от изнорителното ходене. За да се стигне до някой приток, би трябвало да вървят 50-ти версти по наисток, край самото подножие на възвишението, което се явяваше вододел на басейните на Об и Енисей. Там тече река Том, малък приток на Об, която минава през Томск, преди да се влее в някоя от големите артерии на север. Там водата щеше да бъде изобилна, степта не тъй гола, и жегата не толкова непоносима. Ала началниците на охраната бяха получили най-строги нареждания да минат по най-краткия път за Томск, защото емирът се опасяваше да не бъде нападнат от страни и откъснат от някоя идваща от север руска войска.
а големият сибирски път не минаваше по край брега на Том, поне в участъка между Коливан и градчето Забедиеро, а те трябваше да минат по него. Излишно е да се спираме на неволите на множеството нещастни пленници. Няколко стотин паднаха в степта и труповете им останаха там, докато вълците, доведени от зимата, оглозгат костите им. Също както Надя беше винаги на поста си, готова да подпомогне старата сибирячка, така Михаил Строгов, който не беше окован, оказваше на по-слабите си другари по нещастие всички услуги, което можеше при своето положение. Ободряваше едни, подкрепяше други, раздаваше се, сновеше напред и назад, докато копието на някой от охраната не го принудеше да се върне на мястото си в отредената за него редица. Защо не се опитваше да избяга? Защото беше твърдо решил да не се впусне в степта, докато тя крие опасности за него. Упорстваше в намерението си да отиде в Томск на разноски на емира и, общо взето, имаше право предвид безбройните отреди, които кръстосваха равнината от двете страни на конвоя, ту от към юг, ту от към север. Очевидно беше, че ще го ловят отново, преди да е изминал и две версти. Степта гъмжеше от татарски конници и понякога му се струваше, че те излизат от земята, подобно на вредните насекоми, които след проливен дъжд плъзват с хиляди по земната повърхност. Освен това всяко бягство при дадените условия би било изключително трудно, ако не и невъзможно. Войниците от ескорта бяха непрекъснато на штрек, защото отговаряха с главите си, ако бдителността им изменеше. Най-сетне при вечер на 15 август конвоят стигна до градчето Забедиеро на 30 версти от Томск. Там сибирският път стига до течението на река Том. Първият порив на пленниците бе да се втурнат към водата на реката, а лапазачите не им позволиха да излязат от редиците, преди да организират отдиха им. Макар че през този сезон течението на реката е много силно, тя можеше да даде възможност на някои смели или отчаяни пленници да избягат. Затова бяха взети най-строги предохранителни мерки. С реквизирани в Забедиеро лодки задръстиха течението на реката, за да образуват непреодолими препятствия. Колкото до границата на пленническия лагер, която стигаше до първите къщи на градчето, тя бе охранявана от кордон стражи, който никой не би могъл да разкъса. Михаил Строгов, който можеше още в този момент да побегне в степта, се убеди, след като грижливо проучи положението, че при тези условия плановете му за бягство са почти неизпълними и тъй като не искаше да рискува, реши да изчака. Пленниците трябваше да прекарат цялата нощ на бреговете на Том. Емирът бе отложил настаняването на войските си в Томск за другия ден. Решено бе да ознаменуват установяването на главната татарска квартира в този важен град с военно празненство. Теохархан бе вече в крепостта, ала по-голямата част от войската му се бе разположила под стените на града в очакване на тържественото влизане в него. Щом организираха почивката на пленниците, които бяха смазани от тридневното пътуване и стерзани от палеща жажда, нещастниците най-сетне можаха да я отолят и малко да си отдъхнат. Слънцето вече беше залязло, но хоризонтът още еленееше, когато Надя, подкрепяйки Марфа Строгова, стигна до брега на Том. До тогава и двете не бяха успели да си проправят път между хората, които задръстваха брега, и сега отолиха жаждата си на свой ред. Старата сибирячка се наведе над прохладната река и Надя, загребвайки с шепа, поднесе вода към устните на Марфа. После освежи лицето си на свой ред. Благотворните води на реката ободриха старицата и девойката. Внезапно, тъкмо когато се отдръпнаха от брега, Надя се изправи и неволно от устните и се изтръгна вик. Михаил Строгов беше там, близо до нея. Това бе той. Угасващият ден осветяваше лицето му. Привика на Надя Михаил Строгов по трепера. Той обаче достатъчно умееше да се владее, за да не промълви нито дума, която би могла да го издаде. При това в същия миг, когато съзря Надя, той видя и майка си. При тази неочаквана среща Михаил Строгов, загубил контрол над себе си, закри очи с ръка и мигом се отдалечи. Надя се спусна несъзнателно да го настигне, ала старата сибирячка прошепна на ухото й. «Стой тук, дъще!» «Той е!» Мълвеше Надя с пресипнал от вълнение глас. «Жив е, майко! Той е!» «Моят син, отвърна и Марфа Строгова, Михаил Строгов, а виждаш, че не направих нито стъпка към него. Постъпи като мен, дъще!» Михаил Строгов изпита едно от най-силните вълнения, които изобщо човек може да изпита. Майка му и Надя бяха там.
Двете пленнички, които почти бяха слети в сърцето му. Бог ги бе тласнал една към друга в общото бедствие. Нима Надя знаеше кой е той? Не, защото той видя как Марфа я задържа, когато се канеше да се спусне към него. Значи майка му бе разбрала всичко и пазеше тайната му. През тази нощ много пъти Михаил Строгов бе изкушен да се опита да отиде при майка си, но той разбра, че трябва да устои на безмерното желание да я притисне в обятията си и да докосне още веднъж ръката на младата й придружителка. Най-малкото неблагоразумие можеше да го погуби. Впрочем той се бе заклел, че няма да види майка си. И съзнателно нямаше да я види. Влезеше ли в Томск, тъй като тази нощ не можеше да избяга, щеше да поеме през степта, без дори да прегърне двете същества, които бяха за него най-скъпото нещо в света, и щеше да ги остави, изложени на толкова опасности. Михаил Строгов можеше да се надява, че новата им среща в лагера в Забедиеро няма да има неприятни последици нито за майка му, нито за него. Той обаче не знаеше, че колкото и бегла да беше разигралата се сцена, шпионката на Иван Огарьов, Сангара, бе доловила някои подробности. Циганката се намираше на няколко крачки от тях, на брега и дебнеше както винаги старата си бирячка, без тя да я подозира. Сангара не успя да забележи Михаил Строгов, който бе изчезнал, когато тя се обърна, но от вниманието й не се изплъзна жеста на майката, която задържа Надя, а и блесналите очи на девойката й разкриха всичко. Нямаше съмнение, че синът на Марфа Строгова, царският куриер, се намираше в момента в Забедиеро сред пленниците на Иван Огарьов. Сангара не го познаваше, но знаеше, че той е там. Затова тя не се опита да го открие, това бе невъзможно в мрака и сред многолюдната тълпа. Не нужно беше също да продължава да шпионира Надя и Марфа. Двете жени очевидно щяха да бъдат на щрек и нямаше да направят нищо, което да компрометира царския куриер. Така че циганката бе обсебена само от една мисъл – да предупреди Иван Огарьов. И тя тутък си напусна лагера. Четвърт част по-късно пристигна в Забедиеро и я въведоха в къщата, където бе настанен заместникът на емира. Иван Огарьов незабавно я прие. «Защо си дошла при мен, Сангара?» – попита я той. «Синът на Марфа Строгова е в лагера», – отвърна Сангара. «Пленен. Пленен. Ах, ще му дам да». Извика Иван Огарьов. Нищо няма да успееш да му направиш, защото дори не го познаваш. Но нали ти го познаваш? Видя ли го, Сангара? Не съм го видяла, ала майка му се издаде с един жест, който ми разкри всичко. Не се ли лъжиш? Не се лъжа. Знаеш колко е важно за мен да арестувам този куриер. Каза Иван Огарьов. Ако писмото, връчено му в Москва, пристигне в Иркутск, ако бъде предадено на великия княз, той ще бъде предупреден и аз няма да успея да се добера до него. Това писмо ми е нужно на всяка цена. А ти идваш да ми казваш, че приносителят му е в моя власт. Пак те питам, Сангара, не се ли заблуждаваш? Иван Огарьов говореше много възбудено. Вълнението му показваше колко много държи да притежава това писмо. Сангара никак не се смути, че Иван Огарьов така настойчиво и зададе повторно същия въпрос. Не се заблуждавам, потвърди тя. Но, Сангара, в лагера има няколко хиляди пленници, а ти казваш, че не познаваш Михаил Строгов. Не, отговори циганката с поглед, пълен с диво злорадство. Не го познавам, но майка му го познава. Ще трябва да накараш майка му да проговори, Иване. Утре тя ще проговори. Възкликна Иван Огарьов. После той подаде ръката си на циганската, а тя я целуна и в тази проява на уважение, привична за северните народи, нямаше нито сянка на раболепие. Сангара се прибра в лагера. Тя откри мястото, където бяха се сгушили Надя и Марфа Строгова и прекара нощта в дебнене и на двете. Макар и смазани от умора, старицата и девойката не заспаха. Какви ли не тревожни мисли ги държаха будни. Михаил Строгов беше жив, ала пленен като тях. Знаеше ли това Иван Огарьов и ако не го знаеше, нямаше ли да го научи? Надя беше цялата погълната от мисълта, че спътникът е жив, а тя го бе смятала за мъртъв. А Марфа Строгова гледаше по-надалеч в бъдещето. И ако и беше все едно какво ще стане с нея самата, съвсем основателно се страхуваше за сина си. Сангара, която в тъмнината се плъзна съвсем близо до двете жени, не мръдна няколко часа, ослушвайки се напрегнато. Не чу нищо. Инстинктивно благоразумни, Надя и Марфа не размениха нито дума. На другия ден, 16 август,
Към 10 часа сутринта край лагера засвириха гръмко фанфари, татарските войници мигом се строиха с оръжията си. Иван Огарьов бе напуснал за Бедиера и идваше тук, обграден от многоброен генерален щаб от татарски офицери. Лицето му по-мрачно от друг път и изопнатите му черти издаваха глух гняв, който само чакаше повод, за да избухне. Потулен сред група пленници, Михаил Строгов го видя, когато мина. Обзе го предчувствие за грозяща опасност, защото Иван Огарьов знаеше сега, че Марфа Строгова е майка на Михаил Строгов, капитан от корпуса на царските куриери. Щом стигна до центъра на лагера, Иван Огарьов слезе от коня, а кавалеристите от свитата му се наредиха в широк кръг около него. В същия миг Сангара се приближи и му каза: «Нямам нищо ново за теб, Иване». В отговор той даде само кратка заповед на един от офицерите си. Тутък си редиците на пленниците бяха грубо обходени от войници. Подканени с камшики или тикани с дръжките на копията, нещастниците трябваше бързо да станат и да се подредят край границите на лагера, описващи широка окръжност. Четворен кордон от пехотинци и кавалеристи, строени зад пленниците, осуетяваше всяко бягство. Тутък си се въдвори тишина и по знак на Иван Огарьов Сангара се насочи към групата, сред която се намираше Марфа Строгова. Старата сибирячка видя, че тя идва към нея и разбра какво щеше да последва. Презрителна усмивка се появи на устните й. Тя се наведе към Надя и каза тихо: «Не ме познаваш вече, дъще? Каквото и да се случи и колкото и сурово да е изпитанието, нито дума, нито жест. Заради него, а не заради мене всичко това». В същия миг Сангара, след като я погледна бегло, сложи ръка върху рамото на сибирячката. «Какво искаш от мен?» попита Марфа Строгова. «Ела!» отвърна циганката. И като я тикаше пред себе си, тя я заведе в запазеното празно място пред Иван Огарьов. Михаил Строгов притвори клепачи, за да не би блясъкът на очите му да го издаде. «Нали ти си Марфа Строгова?» попита Иван Огарьов. «Да», отговори спокойно сибирячката. «Отричаш ли онова, което ми отговори, когато преди 3 дни те разпитвах в Омск?» «Не». «Значи не знаеш, че синът ти Михаил Строгов, царски куриер, е минал през Омск?» «Не зная». «Ами човекът, когато си сметната за твой син, не беше ли той? Не беше ли твоят син?» «Той не беше моят син». «А по-късно не го ли видя сред тези пленници?» «Не». «А ако ти го покажем, ще го познаеш ли?» «Не». При този отговор, издаващ непоклатимото и решение да не признава нищо, шепот на одобрение премина през тълпата. Иван Огарьов не можа да се овладее и вдигна застрашително ръка. «Слушай», каза и той, «синът ти е тук и ти незабавно ще ми го покажеш». «Не». «Всички мъже, уловени в Омски кол Иван, ще минат пред очите ти и ако ти не ми посочиш Михаил Строгов, ще получиш толкова удари с кнут, колкото мъже минат пред теб». Иван Огарьов се бе убедил, че колкото и да я заплашват, колкото и да изтезават, неукротимата сибирячка няма да проговори. Затова, за да открие царския куриер, той разчиташе не на нея, а на самия Михаил Строгов. Струваше му с невъзможно, когато майката и синът застанат един срещу друг, някое неволно движение да не ги издаде. Естествено, ако искаше само да залови писмото на императора, просто щеше да заповяда да претърсят всички пленници, но възможно бе Михаил Строгов да е унищожил писмото, след като се е запознал с съдържанието му. И ако не бъде разпознат, ако успее да се добере до Иркутск, плановете на Огарьов щяха да се провалят. Така че предателят се нуждаеше не само от писмото на императора, а и от самия куриер. Надя бе чула всичко и сега вече знаеше кой беше Михаил Строгов и защо държеше да мине през заетите от татарите провинции, без да го познаят. По заповед на Иван Огарьов пленниците се спираха един по един пред Марфа Строгова, която стоеше неподвижна като статуя, а в погледа й се четеше пълно безразличие. Синът й се намираше в последните редици. Когато и той на свой ред мина пред майка си, Надя затвори очи, за да не гледа. Михаил Строгов беше привидно спокоен, но дланите му се разкървавиха от забитите в тях ногти. Иван Огарьов бе победен и от майката, и от сина. Застанала зад него, Сангара произнесе само една дума. «Кнута!» «Да!» извика Иван Огарьов, престанал да се владее. «Кнута за тази стара измамница, докато умре!» Един татарин с страшното средство за изтезание в ръка се приближи до Марфа Строгова.
Кнутът се състоеше от няколко кожени ремъка с закачени в краищата им железни кукички. Изчислено е, че да те осъдят на 120 удара с подобен камшик, е равносилно на смъртна присъда. Марфа Строгова знаеше това, но знаеше също, че никое изтезание не бе в състояние да я накара да проговори. И беше прежалила живота си. Двамата войници я уловиха и я принудиха да коленичи на земята. През разкъсаната й рокля се подаде голият й гръб. Пред нея закрепиха сабя само на няколко сантиметра от гърдите й. В случай, че се превиеше от болка, острието щеше да се забие в тях. Татаринът стоеше изправен. Той чакаше. Хайде! Заповяда Иван Огарьов. Камшикът изсвистява въздуха. Ала преди да се стовари върху старицата, една силна рука го изтръгна от татарина. Михаил Строгов бе там. Когато се разигра тази сцена, той скочи. Ако в пощенската станция Фишим се бе въздържал, когато Огарьов го шибна с камшика си, сега пред майка си, която щеше да бъде ударена, той не можа да се овладее. Иван Огарьов постигна целта си. Михаил Строгов. Извика той и пристъпи към него. Аха, непознатият от Ишим. Той същият, каза Михаил Строгов и като вдигна камшика, раздра с него лицето на Иван Огарьов. Удар за удар. Възкликна той. Добре му го върна, се провикна един зрител, който за щастие се изгуби в суматохата. 20 войници се нахвърлиха върху Михаил Строгов, за да го вържат. Ала Иван Огарьов, който неволно извика от ярост и болка, ги спря, като вдигна ръка. Този човек трябва да бъде съден от емира, заяви той. Претърсете го. Намериха писмото с герба на императора на гърдите на Михаил Строгов, който не бе имал време да го унищожи и го дадоха на Иван Огарьов. Зрителят, който бе произнесъл думите добре му го върна, не беше никой друг, а Алсид Жоливе. Той и колегата му се бяха спрели в Забедиеро и присъстваха на тази сцена. Бога ми! Каза той на Хари Блънт. Сурови мъже са тези, северняци. Признайте, че дължим извинение на нашия спътник. Корпанов или Строгов са еднакво достойни един за друг. Чудесен реванш за инцидента в Ишим. Да, наистина реванш, отговори Хари Блънт, ала Строгов е вече мъртъв човек. В негов интерес беше може би да забрави Ишим. И да остави майки си да умре под кнута. Мислите ли, че с избухването си подготви по-добра участ и на нея, и на сестра си? Нищо не мисля и нищо не зная, отвърна Алсид Жоливе, освен че самият аз не бих постъпил по-добре. Е, дявол взел го. Човек трябва да избухне понякога. Бог щеше да ни налее вода вместо кръв във вените, ако е държал да бъдем винаги и навсякъде невъзмутими. Чудесно произшествие за хроника. Забеляза Хари Блънт. Ех, ако Иван Огарьов пожелаеше само да ни каже съдържанието на това писмо. Колкото до писмото, след като изтри кръвта от лицето си, Иван Огарьов счупи печата. Бавно и внимателно го прочете и препрочете, сякаш искаше да вникне напълно в съдържанието му. После се разпореди да изпратят Михаил Строгов, здраво вързан, заедно с другите пленници в Томск. После пое командването на лагеруващите в Забедиеро войски и сред оглушителния шум на барабаните и тръбите се отправи към града, където го чакаше емирът. Четвърто римско, триумфално влизане, основан в 1604 година. Почти в сърцето на сибирската провинция, Томск е един от най-важните градове в Азиатска Русия. Тоболск, разположен над 60-ия паралел, Иркутск, застроен от 100-ния меридиан, бяха свидетели на разрастването на Томск за тяхна сметка. И все пак, както казахме, Томск не е столица на тази значителна област. Резиденцията на губернатора и административните учреждения се намираха в Омск. Но Томск е най-големият град в територията, която се простира до Алтай с други думи, на китайската граница с халкасците. Склоновете на тази планина чак до долината на Том са покрити с платина, злато, сребро, мед, среброносно олово. Тъй като краят е богат и градът е богат, защото е център на доходни предприятия. Затова с лукса на къщите си, на мебелировките им и на екипажите той може да съперничи с най-големите европейски столици. Томск е град на милионери, забогатели чрез търнокопа и мотиката и ако няма честта да служи за резиденция на представителя на царя, утешението му е, че в първите редици на градските първенци е старейшината на градските търговци, главен минен концесионер на царското правителство. Някога се е смятало, че Томск е на края на света. Ако някой пожелаеше да отиде там, това бе истинско пътешествие. Сега вече е обикновена разходка,
Когато пътят не е зает от нашественици, естествено. Скоро дори ще построят железопътна линия, която ще го свързва с Перм, пресичайки веригата на Урал. Красив град ли е Томск? Не може да се отрече, че пътниците не са единодушни по този въпрос. Госпожа Дю Бурбулон, която е прекарала там няколко дни по време на пътуването си от Шанхай до Москва, го представя като не особено живописен. Ако съдим по нейното описание, той е незначителен със своите стари къщи от камък и тухли, с твърде тесните си улици, много различни от артериите, които обикновено прекосяват големите сибирски градове, с мръсни квартали, гъмжащи предимно от татари, където на всяка крачка се срещат безобидни пияници, апатични дори в пиянството си като всички северни народи. Пътешественикът Хенри Ръсел Килау обаче е безусловно положителен във възхищението си от Томск, дали това се дължи на обстоятелството, че го е видял през зимата, под снежната му пелерина, докато госпожа Дю Бурбулон го е посетила през лятото. Възможно е и това би потвърдило убеждението, че някои северни страни могат да бъдат оценени през студения сезон, както някои топли, през топлия. Както и да е, господин Ръсел Килау без оговорки твърди, че Томск е не само най-красивият град в Сибир, а и един от най-красивите градове в света, с сградите си, с колонада и перистил, с дървени тротуари, широки улици, 15 великолепни църкви, отразяващи се във водите на Том, река, по-широка от всяка френска река. Истината се намира между тези две крайни мнения. Със своите 25 000 жители, Томск е живописно разположен върху дълъг и доста стръмен хълм. Ала и най-красивият град на света се превръща в най-грозния, ако е окупиран от нашественици. Защитен от няколко казашки батальона пехотинци, постоянно квартируващи в него, той не можа да устои на атаката на войските на емира. Част от населението му, което е от татарски происход, не посрещна зле неговите орди, също татари. И за сега Томск не изглеждаше нито по-руски, нито по-сибирски град, отколкото ако бе пренесен в центъра на Кокандското или Бухарското ханство. Емирът държеше да приеме победните си войски именно в Томск. В тяхна чест щеше да бъде устроено празненство с песни, танци, виртуозни номера на татарски конници, което щеше да завърши с шумна оргия. За сцена на тази церемония, устроена съгласно азиатския вкус, бяха избрали широкото плато, което се издига стотина стъпки над течението на реката. Панорамата, която се разкрива оттам с изящните къщи и църквите с тумбести куполи, с многото извивки на реката, а на заден план горите, забулени от мръня, бе оградена от дивната зелена рамка на прекрасните гигантски борове и кедри. Вляво от платото на пищен декор бе временно издигнат дворец с странна архитектура, може би образец на бухарските полумавритански, полутатарски исторически паметници. Над двореца, над минаретата, които стърчаха навред, между клоните на сенчестите дървета по платото кръжаха стотици опитомени щъркели дошли от Бухара ведно с татарската войска. Терасите бяха запазени за двора на емира, за хановете, негови съюзници, за висшите сановници на ханството и за харемите на всеки от тези владетели на Туркестан. Едни от султанките, повечето от които рубини, купени от пазарите в Закавказие той в Персия, бяха с открити лица, други носеха вуал, който ги скриваше от погледите. Всички бяха облечени изключително разкошно. Изящни фереджета с запретнати ръкави, съединени отзад по европейска мода, оставяха голи ръцете им, отрупани с гривни, свързани с веришки от скъпоценни камъни и малките им ръце с каносани ногти. При всяко движение тези фереджета, едните от коприна, тънка като паяжина, другите, от мека памучна тъкан на тесни раиета, които при движение шумоляха, тихо и така приятно за ушите на ориенталците. Под тази първа дреха проблясваха поли от брокат над копринени шалвари пристегнати малко над изящно изрязани и бродирани с перли. При жените с открити лица човек можеше да се възхити от дългите плитки, подаващи се изпод разноцветните им тюрбани, от дивните им очи, великолепните зъби, ослепителния тен, подчертан от черните вежди съединени с тънка чертичка, леко отцветените с въглен клепачи. В подножието на терасите под знамена и хоругви бдеше личната охрана на емира с ятаган на хълбука, с кама на пояса и дълго 10 стъпки копие в ръка. Някои от тези татари държава бели палки, други огромни секири, украсени с пискюли от сърма. Около връст, чак в дъното на обширното плато, върху стръмните насипи, чиято основа се миеше от водите на Том, се беше струпала разнородна тълпа, съставена от всички местни елементи на Централна Азия.
Сред нея се виждаха узбеки, с големите си калпаци и черна овча кожа, червени бради, сини очи и скроена по татарска мода туника. Имаше и много туркмени в националните си костюми, ярки широки шалвари, с дреха и наметка от камилска върна, червени островърхи или широки шапки, с високи руски ботуши, с чакмак и нож, закачени с ремък на кръста. Близо до господарите им стояха жените им с коси, удължени с кози влакна, с отворена риза под джобата на сини, пурпурни или зелени раиета, с завързани с разноцветни панделки, кръстосани около глезена, сандали. И там като че ли цялото население на руско-китайската граница се бе отзовало на гласа на емира. Виждаха се манджури, обръснати над челото и слепоочията, с сплетени коси и дълги роби, пристегнати в кръста, с копринени ризи и кръгли шапки от червен атлас сален пискюл, поръбени с черна кожа. Край тях можеха да се видят прекрасни образци на жените от Манджурия, с кокетно забодени с златни игли, изкуствени цветя и нежно кацнали пеперуди върху черните коси. Имаше най-сетне монголци, бухарци, перси, китайци от Туркестан, които допълваха тълпата, поканена на татарския празник. Само сибиряци нямаше на приема на победителите. Онези, които не бяха успели да избягат, се бяха изпокрили в къщите си, опасявайки се от грабежите. Теохархан може би щеше да ги разреши, като достоен завършек на победното празненство. Емирът се появи едва в 4 часа сред звуците на фанфарите, ударите на там-там, топовните салюти и пушечна стрелба. Теохар яздеше любимия си кон, украсен с диамант на челото. Емирът бе останал с военната си униформа. От двете му страни вървяха кокандският и кундуският ханове с висшите сановници на ханствата. Придружаваше ги и многочисленият му генерален щаб. В същия момент на терасата се появи първата съпруга на Теохар, царицата, ако бихме могли да наречем така султанката на Бухара. Царица или рубиня, тази жена от персийски произход беше удивително красива. Противно на мохамеданския обичай, вероятно по прищявка на хана, тя не бе забулила лицето си. Косите й, сплетени на 4 плитки, галеха ослепително белите й рамене, покрити с копринен вуал с златни нишки, който бе закачен отзад на шапчицата й, осеяна с най-скъпи камъни. Под копринената си синя пола на широки потъмни раиета се подаваше зирджемах от копринен газ, а над талията й се диплеше пиран, декултирана риза от същата тъкън, която бе изящно набрана около шията й. Но от главата до каката й, обути в персийски пантовки, по нея имаш толкова много бижута, жълтици, нанизани на сребърна връв, броеници от тюркоаз, скъпоценни камъни от прочутите рудници в Елбурзия, огърлици от корали, ахати, изумруди, опали и сапфири, че нейният пиран и полата й бяха все едно тъкани от скъпоценности. Колкото до хилядите диаманти, които блестяха по шията, ръцете, колана, глезените, милиони рубли не биха стигнали, за да ги платят, и по силния им блясък човек би предположил, че в центъра на всеки от тях някакъв ток запалваше волтова дъга от слънчев лъч. Емирът и хановете слязоха от конете си, както и експортиращите ги висши сановници. Всички се настаниха във великолепна шатра, издигната в центъра на първата тераса. Както винаги, пред шатрата върху свещената масичка бе сложен Коранът. Заместникът на Теохархан не накара да го чакат и преди да удари 5 часът, звънки фанфари оповестиха пристигането му. Иван Огарьов, белязаният, както го наричаха вече, носеше този път униформа на татарски офицер и пристигна на кон пред шатрата на емира. Придружаваха го част от войниците от лагера Забедиеро, които се строиха от двете страни на площада, като в средата остана само пространството, запазено за игрите. Широка дръскотина пресичаше косо лицето на предателя. Иван Огарьов представи на емира висшите си офицери и Теохархан, без да измени на студенината си, която беше в основата на неговото достоинство, ги прие така, че да останат доволни. Така поне изтълкуваха сцената Хари Блантялс и Джоливе, двамата неразделни вече съдружници в лова на новини. След като напусната Забедиеро, те бързо се отправиха към Томск. Бяха решили твърдо да изоставят татарите, да се присъединят възможно най-скоро към някоя руска част и ако им се удаде, да влязат с нея в Иркутск. Бяха дълбоко отвратени от нашествието с неговите пожари, грабежи, убийства и бързаха да се влеят в редовете на сибирската армия. Алауси Джоливе даде на другаря си да разбере, че не може да напусне Томск, без да си вземе няколко бележки за триумфалното влизане на татарските войски, макар и само за да задоволи любопитството на братовчетка си, и Хари Блънт се съгласи да останат няколко часа.
Същата вечер обаче трябваше да тръгнат към Иркутски с добрите си коне. Те се надяваха, че ще изпреварят разузнавачите на емира. И така Оси Джолива и Хари Блънт се смесиха с тълпата, старайки се да не изпуснат нито една подробност от празненството, което щеше да им достави поне 100 реда хроника. Така те имаха възможност да се любуват на достолепния Теохар хан, на жените, офицерите, охраната му и на цялото ориенталско великолепие, за което тържествените церемонии в Европа не могат да дадат никаква представа. Ала те се извърнаха с презрение, когато Иван Огарьов застана пред емира, и не без известно нетърпение зачакаха началото на празненството. «Виждате ли, драги ми Блънт», казал си Джоливе, «дойдохме много рано като простодушни буржуа, които не желаят да им идат на халост парите. Всичко това е само вдигане на завесата, а бихме проявили повече вкус, ако бяхме дошли за балета». «Какъв балет?» попита Хари Блънт. «Неизбежният балет, дявол взел го. Но струва ми се, че завесата скоро ще се вдигне». Алси Джоливе говореше сякаш се намираше в операта и изваждайки лорнета от калъфа му, той се приготви да гледа като позна първите балетисти от трупата на Теохар. Ала една мъчителна церемония щеше да предшества забавните номера. Всъщност триумфът на победителите не можеше да бъде пълен без публичното унижение на победените. Ето защо няколко стотин пленници бяха докарани от войниците под угрозата на Камшика. Те бяха предназначени да дефилират пред Теохар хан и съюзниците му, преди да ги натъпчат в затворите на града заедно с останалите им другари по участ. В първата редица сред тези пленници беше Михаил Строгов. Съгласно разпорежданията на Иван Огарьов, той беше специално охраняван от цял взвод войници. Майка му и Надя също бяха там. Старата сибирячка, винаги енергична, когато се касаеше само за нея, беше смъртно бледна. Тя очакваше нещо ужасно. Не без основание бяха довели сина и премира. И тя трепереше за него. Ударен публично с Камшик, вдигнат срещу нея, Иван Огарьов не беше човекът, който би простил, и отмъщението щеше да бъде безжалостно. Някакво изключително изпитание, обичайно за варварите от Централна Азия, застрашаваше Михаил Строгов. Ако Иван Огарьов го бе пощадил, когато войниците се бяха нахвърлили върху него, той го бе направил съвсем съзнателно, защото предпочиташе емирът да го съди. Впрочем нито майката, нито синът бяха успели да разговарят след съдбоносната сцена в лагера в Забедиеро. Безжалостно ги бяха разделили един от друг. Сурово утежнение на страданията им, тъй като за тях би било облегчение да прекарат заедно няколкото дни на пленничество. Марфа Строгова щеше да поиска прошка от сина си за цялото зло, което неволно му бе причинила, защото тя се обвиняваше, че не бе успяла да овладее майчиното си чувство. Ако бе се умяла да се въздържи в Омск в онази пощенска станция, когато се срещна лице в лице с него, Михаил Строгов щеше да мине, без да го познаят, и колко нещастия щяха да бъдат избегнати. А Михаил Строгов си мислеше от своя страна, че щом майка му е там, щом Иван Огарьов я бе изправил срещу него, целта му бе тя да се измъчва не само от собственото си наказание, но навярно и от чудовищната смърт, на която бе обрекал и нея, и него. Колкото до Надя, тя се питаше какво би могла да направи, за да спаси и единия, и другия, как да помогне на сина и на майката. Нямаше представа, но чувстваше смътно, че преди всичко трябва да не привлече вниманието върху себе си, че трябва да се прикрие, да стане незабележима. Тогава може би ще успее да прегризе решетката, зад която е затворен лъвът. Тъй или иначе, ако и се представеше случай да действа, тя щеше да действа, макар и да се наложеше да се пожертва заради сина на Марфа Строгова. Междувременно повечето от пленниците се бяха вече изредили пред емира, като, минавайки, всеки бе длъжен да се просне на земята с чело в прахта в знак на покорство. Робството започваше с унижение. Когато тези клетници се навеждаха прекалено бавно, тежката ръка на палачите им грубо ги събаряше на земята. Алси Джолива и другарят му не можеха да присъстват на подобно зрелище, без да изпитат искрено възмущение. «Каква низост! Да си вървим!» предложи Алси Джоливе. «Не», отвърна Хари Блънт. «Трябва да видим всичко до край. Да видим всичко». «Ах!» възкликна внезапно Алси Джоливе, като стисна ръката на другаря си. «Какво ви става?» попита го англичанинът. «Погледнете, Блънт, това е тя. Тя. Сестрата на нашия спътник. Сама и пленена. Трябва да я спасим».
Овладейте се. Строго го посъветва Хари Блънт. Намесата ни в полза на това момиче би била по-скоро вредна, отколкото полезна за него. Алси Джоливе се канеше да се впусне към Надя, но се спря, а тя с полуприкрита от косите си лице, не ги видя и мина на свой ред пред Емира, без да привлече вниманието му. Ала след Надя дойде ред на Марфа Строгова и тъй като не се просна тутък си в пръхта, пазачите я бутнаха брутално. Тя падна. Синът ти се дръпна рязко и охраняващите го войници едва го удържаха. Старата Марфа се изправи и пазачите щяха да я отведат, но Иван Огарьов се намеси. Нека тази жена да остане. Доведоха тогава и Михаил Строгов пред Емира. Той остана прав, без да сведе очи. Просни се на земята. Извика му Иван Огарьов. Не. Отвърна Михаил Строгов. Двама войника се опитаха да го принудят да коленичи, но те бяха повалени на земята от силната ръка на младия мъж. Иван Огарьов пристъпи към него. Ти ще умреш. Заплаши го той. Ще умра, гордо отвърна Михаил Строгов, ала лицето ти на предател, Иване, независимо от това, завинаги ще носи позорния отпечатък на кнута. При този отговор Иван Огарьов побледня като смъртник. Кой е този пленник? Попита емирът с глас още по-страшен, защото безпокоен. Руски шпионин, отговори Иван Огарьов. Обявявайки го за шпионин, той знаеше, че присъдата ще бъде безпощадна. Михаил Строгов направи крачка към Иван Огарьов. Войниците го задържаха. Тогава емирът вдигна ръка и цялата тълпа се поклони. Той посочи с ръка Корана и му го поднесоха. Отвори свещената книга и сложи пръста си върху една страница. Случайността или по-скоро Аллах според тези ориенталци щеше да реши съдбата на Михаил Строгов. Народите от Централна Азия наричат тази практика фатум. Звезда след като бъде изтълкуван смисълът на тристишието, докоснато от пръста на съдията, те изпълняват присъдата, каквато и да е тя. Звезда съдбалат. Б. П. Р. Емирът държеше пръста си върху страницата на Корана. Главният теолог се приближи и прочете на висок глас тристишието, което завършваше с думите. И той няма да види повече земните неща. Руски шпионин, каза Теохархан, дошъл си да видиш какво става в татарския лагер. Гледай тогава с двете си очи, гледай. Пето Римско, гледай с двете си очи, гледай. Заставиха Михаил Строгов да стои с вързани ръце пред трона на емира, в подножието на терасата. Сломена след толкова физически и душевни страдания, майка му се свлече на земята, не смеейки да гледа и да слуша. Гледай с двете си очи, гледай. Му бе казал Теохархан, като простря заплашително ръка към него. Иван Огарьов, запознат с татарските нрави, навярно разбра значението на думите му, защото устните му за миг се разтегнаха в жестока усмивка. После той застана до хана. Тутък си проеча тръба. Това бе сигналът за празненството. Ето балетът, каза Алси Джоливе на Хари Блънт. Само че обратно на всички обичай, тези варвари го дават преди драмата. На Михаил Строгов бе заповядано да гледа, и той гледаше. Същински облак от танцорки нахлу на площада пред шатрата. Какви ли не татарски инструменти, дотара, мандолина с дълга дръжка от черничево дърво с две струни от усука на куприна и настроени през кварта, кобис, нещо като отворено отпред виолончело с опънати конски косми, които вибрират, докоснати от лъка, чибизга, дълга тръстикова флейта, тръмпети, барабани, там-там се сляха сгърлените гласове на певците в странна хармония. Трябва да прибавим и акордите на въздушния оркестър, съставен от дозина хвърчила, които обтегнат из връв, звънтяха, люшкани от вятъра като аолийски арфи. Мигом започнаха танците. Всички танцорки бяха от персийски произход. Те не бяха роби и упражняваха свободно професията си. Някога бяха участвали официално в церемониите на двора в Техеран, ала след качването на трона на управляващата династия, изгонени от царството, те бяха принудени да подират щастието си другаде. Облечени бяха в национални костюми и носеха много бижута. Малки златни триъгълници с дълги висулки се люшкаха на ушите им, сребърни халки обхващаха шиите им гривни от два реда скъпоценни камъни блестяха на ръцете и глезените им. Пандативи, богато украсени с перли, тюркоази и корали трептяха на края на дългите им плитки. Коланът, който пристягаше талията им, бе закачен с блестяща пафта, напомняща голям европейски орден. Танцорките изпълняваха много грациозно разнообразни танци, ту по-отделно, ту на групи.
Лицата им бяха открити, но от време на време те ги забулваха с легвал и сякаш облак от газ се плъзваше върху всички тези блестящи очи, подобно на изпарение по звездно небе. Някои персийки носеха кожен презрамник, осеян с перли, на който висяха триъгълни кесийки с острия си край надолу, и в даден момент те ги отвориха. Измъкнаха от обшитите с сърма кесийки тесни ивици алена коприна, върху които бяха избродирани стиховете на Корана. Те опънаха тези ленти помежду си и други танцорки се плъзнаха под тях, без да прекъсват танца си, и минавайки пред всеки стих в зависимост от предписанието му, ту се просваха на земята, ту литваха флек скок като че ли за да се наредят между хориите звезда на небето на Мохамед. Звезда хубавица в мюсюлманския рай. Бел. Ред. Ала най-забележителното, което направи много силно впечатление на Алси Джоливе, бе, че танцът на персийките изразяваше по-скоро нега, отколкото страст. Липсваше им стихийност из вида на танците и с изпълнението им те напомняха по-скоро спокойните и благопристойни баядерки в Индия, отколкото страстния египетски кючек. Когато завърши първата част, се чу дълбок глас, който произнесе. Гледай с двете си очи, гледай! Мъжът, който повтори думите на емира, висок татарин, беше екзекуторът на важни поръчения. Застанал зад Михаил Строгов, той държеше сабя с извито острие, чиято сплав бе получена в прочутите оръжейници в Карши или Хисар. Пазачите донесоха близо до него триножник с мангал, в който горяха, без да пушат, няколко нажежени въглена. Леките изпарения, които се носеха над мангала, се дължаха на специална ароматна смола, смес от тамян и смирна, с която бяха поръсени въглените. Междувременно персийките бяха незабавно последвани от друга група танцорки от съвсем различна раса, която Михаил Строгов тутък си позна. Изглежда, че тя бе позната и на двамата журналисти, защото Хари Блънт каза на колегата си. Циганки от Нижни Новгород. Същите. Възкликна Алси Джоливе. Предполагам, че очите на тези шпионки им донасят повече пари, отколкото краката им. Смятайки ги за агентки в служба на емира, Алси Джоливе, както знаем, не се лъжеше. В първата редица на циганките беше Сангара. Великолепна в странния си живописен костюм, който подчертаваше красотата й, тя не танцуваше, а стоеше като мим сред своите танцорки, чието причудлив танц бе взел по нещо от всички страни, които тяхната раса беше прекосила в Европа, от Бохемия, от Египет, Италия и Испания. Опиянени от думкането на цимбалите в ръцете им, звъна на дайретата, един вид барабанчета, от чиято чувствителна кожа пръстите им изтръгваха странни звуци. С едно такова вибриращо дайре в ръцете си, Сангара възбуждаше трупата си от същински корибанти. Звезда, звезда свещено служителки на богинята Церера. Б. Пехре. След малко се появи млад циганин, който едва ли бе навършил 15 години. Той държеше в ръцете си дотара и плъзгайки леко пръсти, засвири по двете и струни и запя. Докато изпълняваше песен с много необикновен ритъм, една танцорка застана неподвижно до него да го слуша. Но щом от устните на младия певец избликваше припевът, тя пак започваше да танцува и да премята дайрето си, тракайки оглушително с къстенетите. След последния припев танцорките увлякоха циганина в безбройните извивки на танца си. В същия миг златен дъжд се изсипа от ръцете на емира и неговите съюзници, както и от ръцете на офицерите му, независимо от техния чин. И към звъна на монетите, които падаха върху цимбалите на танцорките, се примесваха последните звуци на дотарите и тамбурите. Разточителни като всички плячкаджи, прошепна Алси Джоливе на ухото на другаря си. И наистина крадени пари се изсипваха с шепи, защото ведно с татарски жълтици и сетини, валяха и московски рубли и дукати. После за миг настана тишина, екзекуторът сложи ръка на рамото на Михаил Строгов и гласът му пак произнесе същите думи, които всеки път звучаха по-зловещо. Гледай с двете си очи, гледай! Само че този път Алси Джоливе забеляза, че не държи вече в ръката си голата сабя. Слънцето се спускаше към хоризонта и здрач забулваше далечната равна шир. Скупчените кедри и борове ставаха все по-тъмни, а водите на Том, почти черни в далечината, се сливаха с първите мъгли. Скоро и платото на града щеше да потъне в мрак. Ала в същия миг неколко стотина роби с запалени факли изтичаха на площада. Увлечени от Сангара, циганки и персийки пак се появиха пред трона на емира и контрастът между двете групи засили впечатлението от танца им.
Дивата хармония на татарския оркестър се развихри ведно с гърлените крясъци на певците. Хвърчилата, прибрани на земята, пак литнаха в небето, превърнали се в съзвездия от разноцветни фенери, люшкани от прохладния вечерник, арфите им засвириха по-силно по време на тази въздушна ферия. После един ескадрон от татари в живописните си униформи се смеси с танцорките, изпаднали едва ли не в транс, и конниците започнаха виртуозните си номера, които предизвикаха всеобщо смайване. С голи саби и дълги пищови, докато изпълняваха акробатичните си номера върху конете, те разтресоха въздуха с силни гърмежи, учестена стрелба, която се открояваше на фона на тамбури, дайрета и дотари. Пищовите им, заредени с цветен барут, по китайска мода, размесен с металически частици, изстрелваха дълги червени, зелени, сини струи. Зрителите имаха впечатлението, че различните групи се движат сред фойерверките. Тази оргия напомняше до някъде военните танци на древните народи, чиито участници са играели сред насочени остриета на ками и саби, и не е изключено тази традиция да е била завещана на народите от Централна Азия. Ала татарският и вариант бе още по-своеобразен, благодарение на разноцветните огньове, които се виеха като змии около танцорките, осеяни сякаш с пламтящи точици от отраженията им. Все едно калейдоскоп от искри, чието комбинации се променяха без спир при всяко тяхно движение. Колкото и един парижки журналист да е преситен от екстравагантните сценични ефекти на съвременните постановки, Алси Джоливе неволно поклати одобрително глава, жест, който в квартала между булевард Монмартър и Мадлен Ата би означавал «Бива си ги! Бива си ги!». Изведнъж като подаден сигнал всички светлини на фееричното зрелище угаснаха, танците секнаха, танцорките изчезнаха. Церемонията свърши и само факлите осветяваха платото, допреди няколко мига заляно от светлина. По знак на емира Михаил Строгов бе доведен в средата на площада. «Блънт», каза Алси Джоливе на спътника си, «държите ли да видите края на тази ужасия?» «Ни най-малко», отвърна Хари Блънт. Не вярвам читателите на Дейли Телеграф да са жадни за подробностите на една екзекуция по-татарски. Толкова, колкото и вашата братовчетка. Горкият младеж. Добавял си Джоливе, загледан в Михаил Строгов. Храбрият воин заслужава да падне на бойното поле. Може ли да направим нещо за спасяването му? Попита Хари Блънт. Безпомощни сме. Двамата журналисти си припомниха благородното държане на Михаил Строгов спрямо тях. Те знаеха сега през какви изпитания е трябвало да мине, роб на своя дълг, при това сред тези варвари, които не признават никаква жалост, но не можеха да направят нищо за него. Тъй като нямаха особено желание да присъстват на изтезанията на този злочестник, те се прибраха в града. Един час по-късно вече препускаха по пътя за Иркутски, щяха да се опитат в руска среда да проследят онова, което Алси Джоливе наричаше предварително поход за разплата. През това време Михаил Строгов стоеше прав, гледайки гордо емира и презрително Иван Огарьов. Знаеше, че ще умре, но напразно бихме се мъчили да открием у него проява на малодушие. Зрителите, останали край площада, както и генералния щаб на Теохар Хан, за който това изтезание представляваше още едно развлечение, очакваха изпълнението на присъдата. След като задоволеше любопитството си, дивашката орда щеше да се отдаде на пиянство. Емирът махна с ръка. Тласкан от пазачите си, Михаил Строгов се приближи до терасата и тогава Теохар Хан му каза на татарски език, който той разбираше. «Ти дойде да видиш, руски шпиони, но...» Е, добре, за последен път виждаш света. След миг очите ти завинаги ще се затворят за светлината. Не със смърт, а със слепота щеше да бъде наказан Михаил Строгов. Да загуби зрението си, по-страшно може би от загубването на живота. Нещастникът бе осъден да бъде ослепен. И все пак, когато емирът произнесе присъдата му, Михаил Строгов не прояви никаква слабост. Остана безстрастен с широко отворени очи, като че ли искаше да съсредоточи целия си живот в последния си поглед. Излишно бе да умолява тези хора, а и недостойно за него. И през ум не му мина да го стори. Мислеше само за безвъзвратно провалената си мисия, за майка си, за Надя, която нямаше да види вече. Ала той не издаде нищо от това, което изпитваше. После все пак чувство за мъст завладя цялото му същество. Той се обърна към Иван Огарьов. «Иване», произнесе той със страшен глас, «предателю, последният ми заплашителен поглед ще бъде за теб». Иван Огарьов повдигна рамене.
Ала Михаил Строгов се лъжеше. Очите му нямаше да угаснат завинаги, гледайки Иван Огарев. Марфа Строгова се изправи пред него. Майко! Възкликна той. Да, да, за теб е последният ми поглед, а не за този подлец. Стой пред мен. Нека се порадвам още веднъж на твоето любимо лице. Нека очите ми се затворят, гледайки теб. Старата сибирячка се приближи, без да промълви нито дума. Изгонете тази жена! Извика Иван Огарев. Двама войници отблъснаха Марфа Строгова. Тя отстъпи, но остана права, на няколко крачки от сина си. Появи се екзекуторът. Този път с голата си сабя в ръка. Беше я измъкнал на жежена до бяло от мангала с горящите уханни въглени. Михаил Строгов щеше да бъде ослепен по стария татарски обичай, като доближат на жежена стомана пред очите му. Той не се опита да се противопостави. Вече нищо друго не съществуваше за очите му, освен майка му, и той я поглъщаше с поглед. Целият му живот бе в нейния последен образ, който виждаше. С безмерно широко отворени очи и протегнати към него ръце Марфа Строгова го гледаше. Нажеженото острие мина пред очите на Михаил Строгов. Чу се отчаят писък и старата Марфа се строполи безчувствена на земята. Михаил Строгов бе сляп. След изпълнението на заповедта му, емирът се оттегли с целия си двор. Скоро на площада остана само Иван Огарев и факлоносците. Дали този мизерник искаше още веднъж да оскърби жертвата си и да му нанесе последния удар след екзекутора? Иван Огарев бавно се приближи към Михаил Строгов, който усети присъствието му и се изправи. Предателят извади от джоба си царското писмо, разгъна го и като върховна гавра го поднесе пред угасналите очи на царския куриер с думите. Чети сега, Михаил Строгов, и иди да предадеш в Иркутск онова, което си прочел. Истинският царски куриер Иван Огарев. Като каза това, той скри писмото на гърдите си и без да се обърне, се отдалечи от площада, факлоносците го последваха. Михаил Строгов остана сам на няколко крачки от своята припаднала и може би мъртва майка. От далечината долитаха викове, песни, обичайните за всяка оргия шумове. Томск, залян от светлина, блестеше като празнуващ град. Михаил Строгов се ослуша. Площадът бе тих и безлюден. Той се повлече пипнешком към мястото, където бе паднала майка му. Напипа ръката й, наведе се над нея, доближи лице до нейното и се вслуша в ударите на сърцето й. После като че ли заговори съвсем тихо. Дали старата Марфа бе още жива, дали чу какво й каза сина ти. Във всеки случай тя не трепна. Михаил Строгов целуна челото и белите й коси. После се изправи и опипвайки с нозе земята, мъчайки се да протегне напред ръце, за да се ориентира, той бавно се насочи към края на площада. И тогава се появи Надя. Тя се спусна към приятеля си. Държеше в ръка кама и с нея преряза въжето, с което бяха вързани ръцете му. Не виждащ нищо, той не знаеше кой го развързва, тъй като Надя не беше казала нито дума. Едва когато свърши, тя промълви. Братко! Надя! Прошепна Михаил Строгов. Надя! Ела, братко, каза тя. От сега нататък моите очи ще бъдат твои, аз ще те заведа в Иркутск. Шесто римско, приятел по главния път. Половин час по-късно Михаил Строгов и Надя напуснаха Томск. Същата нощ и доста други пленници успяха да избягат от Томск, защото и офицери, и войници, всички повече или по-малко поддали се на умората, се бяха отпуснали и несъзнателно намалиха бдителността си, смекчиха режима, спазван строго до тогава както в лагера при Забедиеро, така и по пътя. Затова Надя, отведена с другите пленници, успя да избяга и се върна на платото точно тогава, когато отведоха Михаил Строгов при емира. Размесена с тълпата, тя всичко видя. Нито един вопъл не се изтръгна от устните й, когато нажеженото добяло острие мина пред очите на нейния спътник. Тя има силата да остане неподвижна и безмълвна. Провидението сякаш и внуши да се пази, да остане свободна, за да заведе сина на Марфа Строгова до целта, която той се бе заклел да достигне. Сърцето й за миг престана да бие, когато старата сибирячка падна в несвяст, но една мисъл й възвърна цялата енергия. «Ще бъда кучето на слепия», каза си тя. След като Иван Огарев си отиде, Надя се спотаи в сянката. Тя изчака тълпата да слезе от платото. Михаил Строгов, изоставен като последен злочестник, безсилен да направи някому нещо, беше сам. Тя видя как той се довлече до майка си, наведе се над нея, за да я целуне по челото, а после се изправи и пипнешком се опита да избяга.
Само след няколко минути тя и той, хванати за ръка, слязоха от стръмния хълм и вървейки все край брега на там до края на града се провряха благополучно през една пролука на градската стена. Пътят за Иркутск беше единственият, който водеше на изток. Не можеха да се заблудят. Надя бързо повлече след себе си Михаил Строгов. Напълно възможно беше още на другия ден, само след няколко часа Орги и разузнавачите на Емира да се насочат пак през степта и да прекъснат всяка връзка. Затова трябваше непременно да ги изпреварят, да стигнат преди тях до Красноярск, на 500 версти от Томск, за да изоставят възможно най-късно главния път. Поемеха ли извън него, ги дебнеше несигурност, неизвестност и не след дълго, смърт. Как Надя можа да понесе умората и напрежението през нощта на 16 срещу 17 август? Как намери необходимата физическа сила, за да издържи дългия преход? Как краката й, разкървавени от усилното ходене, можаха да я отнесат до там? Почти е необяснимо. Вярно е обаче, че на другия ден сутринта, 12 часа след като излязоха от Томск, Михаил Строгов и тя стигнаха до градчето Семиловское, след като изминаха 50 версти. Михаил Строгов не бе промълвил нито дума. Не Надя държеше неговата ръка, а той нейната през цялата тази нощ. Но благодарение на тази ръка, която го водеше само със своя трепет, той бе вървял с обичайната си походка. Градчето беше почти напълно изоставено. Страхувайки се от татарите, жителите бяха избягали в Енисейска губерния. Само 2-3 къщи бяха още обитавани. Всичко полезно или ценно беше отнесено от жителите с каруците им. При все това Надя бе принудена да се спре там за няколко часа. И двамата се нуждаеха от храна и отдих. Видяха пред себе си празна къща с отворена врата. Влязоха. Посред стаята имаше разнебитена дървена пейка близо до неизменната за всички сибирски къщи печка. Едва тогава Надя погледна в лицето слепия си спътник, сякаш никога до тогава не беше го виждала. В погледа й се четеше много повече от признателност, много повече от състрадание. Ако Михаил Строгов можеше да го види, той би отгатнал в красивия и отчаян поглед безкрайна преданост и нежност. Клепачите на слепия, зачервени от нажежената сабя, бяха притворени върху съвсем сухите му очи. Бялото на очите му бе леко набръчкано и като че ли втвърдено, а зеницата странно увеличена. Ирисът беше по-тъмно син, отколкото преди. Миглите и веждите бяха отчасти обгорени. Ала поне привидно дълбокият поглед на младия мъж като че ли никак не бе променен. Ако не виждаше, ако бе съвсем сляп, вероятно чувствителността на ретината и на очния нерв е била напълно унищожена от силно нагорещената стомана. В същия миг Михаил Строгов простря ръце. «Тук ли си, Надя?» попита той. «Да», отговори младото момиче, «до теб съм и няма вече да се разделя с теб, Михаил». Като чу името си, произнесено за първи път от Надя, Михаил Строгов трепна. Той разбра, че неговата спътница знае всичко и е наясно кой е той и какво родство го свързва с старата Марфа. «Надя, поде той, ще трябва да се разделим». «Да се разделим. Но защо, Михаил?» «Не искам да бъда пречка за твоето пътуване. Баща ти те очаква в Иркутск. Трябва да отидеш при него». «Баща ми би ме проклел, ако те изоставя след онова, което ти направи за мен». «Надя, Надя!» отвърна Михаил Строгов, стискайки ръката й, която тя бе сложила върху неговата. «Трябва да мислиш само за баща си». «Михайле, поде Надя, ти имаш повече нужда от мен, отколкото баща ми. Трябва ли да се откажеш да отидеш в Иркутск?» «Никога!» извика Михаил Строгов с тон, който издаваше, че енергията му е непокътната. «Но ти вече нямаш онова писмо». «Писмото, което Иван Огарьов ми открадна?» «Какво от това? Ще се умея да мина без него, Надя? Отнесоха се с мен като с шпионин. И аз ще действам като шпионин. Ще разкажа в Иркутск всичко, което съм видял и чул и кълна се в Бога. Предателят ще се срещне един ден с мен лице в лице. Само трябва да отида в Иркутск преди него. И ти настояваш да се разделим». «Надя, онези мизерници ми взеха всичко. Остават ми още няколко рубли и очите ми. Мога да виждам вместо теб, Михаил, и да те заведа там, където ти сам не можеш да отидеш». «И как ще отидем до там?» «Пеш». «И как ще преживеем?» «Ще просим». «Да тръгваме, Надя?» «Ела, Михаил». Двамата млади хора не се обръщаха вече един към друг с думите брат кой сестро.
В общата си злочестина те се чувстваха още по-тясно свързани. След като си отдъхнаха един час, те напуснаха къщата. Надя обходи градчето и си набави няколко парчета черен хляб, хляб, омесен от овес и малко медовина, позната в Русия под името мьот. Нищо не плати за тях, защото бе започнала професията си на просякиня. Хлябът и медовината заситиха до някъде глада и жаждата на Михаил Строгов. Надя запази за него по-голямата част от оскъдната храна. Той ядеше за лъците, които тя му подаваше един след друг, и пиеше от манерката, която Надя поднасяше до устните му. «Ядеш ли, Надя?» Няколко пъти я попита той. «Да, Михаил», отвръщаше винаги момичето, задоволявайки се с остатъците. Михаил и Надя напуснаха Семиловско и тръгнаха по трудния път към Иркутск. Девойката устояваше твърдо на умората. Ако Михаил Строгов можеше да я види, сигурно не би имал куража да продължат, но Надя не се оплакваше, а Михаил Строгов, не чувайки нито една въздишка, вървеше бързо, безсилен да овладее нетърпението си. И защо бързаше? Нима можеше все още да се надява, че ще изпревари татарите? Пеш, без пари, сляп и ако загубеше случайно Надя, би му оставало само да легне край пътя и да умре най-окаяно. И все пак, ако благодарение на енергията си, пристигнеха в Красноярск, може би всичко нямаше да бъде изгубено. Губернаторът, пред когото щеше да се разкрие, не би се колебал да му осигури възможност да отиде в Иркутск. И Михаил Строгов крачеше, говорейки малко, погълнат от мислите си. Държеше Надя за ръка. Двамата бяха в постоянна близост. Струваше им се, че вече не се нуждаят от думи, за да споделят мислите си. Сегистогист той казваше. «Говори ми, Надя. Има ли смисъл, Михаил? Ние мислим заедно», отговаряше момичето, старайки се гласът му да не издаде умората. Понякога обаче и се струваше, че сърцето изпира за миг, краката й се огъваха, пристъпваха по-бавно, ръката й, хваната от Михаил Строгов, се опъваше, Надя изоставаше. Михаил Строгов се спираше, впиваше очи в нея, напрягайки се сякаш да я види през мрака, който носеше в себе си. После, подкрепяйки я по-енергично, отново тръгваше напред. Посред всички тези непрекъснати незгоди едно щастливо обстоятелство спести много умора и на двамата. Бяха излезли от Семиловское преди около 2 часа, когато Михаил Строгов се спря. «Безлюден ли е пътят?» попита той. «Съвсем безлюден», отговори Надя. «Не чуваш ли шум зад нас?» «Да, наистина. Ако са татарите, трябва да се скрием. Огледай се хубаво». «Почакай ме», отвърна Надя и тръгна назад до мястото, където пътят завиваше надясно. Михаил Строгов остана за малко сам, ослушвайки се. Надя се върна почти веднага и каза. «Една каручка. Кара я млад мъж. Сам ли е?» «Сам». Михаил Строгов се поколеба за миг. Дали да не се скрие или, напротив, да си опита късмета и да се качат в каручката, ако не той поне Надя. Той щеше само да се опира с едната си ръка на нея и щеше да я тика при нужда, тъй като краката още дълго нямаше да му изменят. Той чувстваше обаче, че Надя, която се влачеше пеш, още откакто беше минала през ОП, т.е. повече от седмица, беше вече на края на силите си. Реши да почака. Каручката скоро стигна до завоя. Тя беше доста разнебитена и можеше в крайен случай да побере 3 души, местните хора и казваха кибитка. Обикновено впрягат 3 коня в кибитката, но тази бе теглена само от един, с дълъг косъм и дълга опашка. Монголската му кръв се проявяваше в силата и издръжливостта му. Един младеж я караше и кучето му бе легнало до него. Надя разбра, че е русин. Лицето му бе кротко и флегматично, и вдъхваше доверие. Впрочем, изглеждаше, че никак не бърза. Караше спокойно, за да не преумори коня и по вида му никак не личеше, че се движи по път, който татарите можеха всеки миг да прекъснат. Хванала Михаил Строгов за ръка, Надя се дръпна встрани. Кибитката спря и водачът погледна усмихнато девойката. «И на къде сте се запътили така?» попита я той, като я зяпаше добродушно. Когато чу гласа му, Михаил Строгов си каза, че го е чувал някъде. Изглежда, че това му бе достатъчно, за да си спомни кой е собственикът на кибитката. И той тутък си се разведри. «Е, добре, къде отивате?» запита повторно младежът, като този път се обърна направо към Михаил Строгов. «Отиваме в Иркутск». «О, батюшка, нима не знаеш, че има още сума ти версти до Иркутск?» «Зная».
И си се запътил натам пеш. Пеш. Ти. Може, ами госпожицата? Това е сестра ми, каза Михаил Строгов, като сметна, че е по-благоразумно отново да я представи така. Да, сестра ти, батюшка, но вярвай ми, че тя никога няма да стигне до Иркутск. Приятелю, отвърна Михаил Строгов, като се приближи, татарите ни ограбиха и не мога да ти предложа дори една копейка. Но ако се съгласиш да вземеш сестра ми до себе си, аз ще вървя пеш след колата, ще тичам, ако се наложи, и няма да те забавя дори с един час. Братко, не искам. Извика Надя. Не искам. Господине, брат ми е сляп. Сляп. Повтори младежът с развълнуван глас. Татарите му изгориха очите. Отвърна Надя, като простря напред ръце, сякаш за да го омилостиви. Изгорили му очите. О, горкият човек! Аз отивам в Красноярск. Защо не се качиш в кибитката с сестра си? Като се постесним, ще се сместим и тримата. Впрочем, кучето ми няма да откаже да повърви пеш. Само, че не карам бързо, за да не моря кончето. Как се казваш, приятелю? Попита Михаил Строгов. Наричам се Николай Пигасов. Няма да забравя никога името ти. Е, добре, качи се, слепи батюшка. Сестра ти ще седне до тебе в дъното на каручката, а аз отпред, за да карам коня. Отдолу има кори от бреза и овесена слама. Същинско гнездо. Хайде, серко, направи ни място. Кучето слезе, без да го молят. Беше сибирска порода, сиво, средно на ръст, с добродушна и галевна голяма глава, явно много привързано към господаря си. Само след миг Михаил Строгов и Надя се настаниха в кибитката. Михаил Строгов протегна ръце, търсейки ръката на Николай Пигасов. Искаш да ми стиснеш ръката? Ето я, батюшка, стисни я, щом ти доставя удоволствие. Кибитката потегли. Конят, Николай никога не го удряше, вървеше в равен. Очевидно Михаил Строгов нямаше да се придвижи по-бързо, но поне щеше да спести допълнителната умора на Надя. Момичето беше така изтощено, че от еднообразното друскане на колата скоро се унесе в тежък сън. Михаил Строгов и Николай я настаниха възможно най-удобно върху брезовите клони. Отзивчивият младеж много се развълнува, а от очите на Михаил Строгов не се отрони ни една сълза, само защото нажежената стомана ги бе изсушила до последната. Миличка е, каза Николай. Да, отвърна Михаил Строгов. Горкичките момичета опитват се да бъдат силни, батюшка, смели са, но всъщност са слаби. Отдалеч ли идвате? Много отдалеч. Клетите млади хора. Много трябва да те е боляло, когато са ти изгорили очите. Извънредно много, отговори Михаил Строгов и се обърна, сякаш искаше да види Николай. Не плака ли? Плаках. И аз бих плакал. Като си помисля само, да не можеш да виждаш вече хората, които обичаш, ала те поне те виждат. Това е може би утешение? Да, може би. Кажи ми, приятелю, не съм ли те виждал някъде? Ти ли, батюшка? Не, никъде. Защото гласът ти ми е познат. Гледай ти. Отвърна Николай, усмихвайки се. Познавал гласа ми. Може би ме разпитваш, за да узнаеш откъде идвам. О, ще ти кажа. Идвам от Коливан. От Коливан ли? Ами че там те срещнах. Ти беше в телеграфната станция, нали? Възможно е. Там живеех. Предавах по телеграфа. И остана на поста си до последния миг, нали? Точно тогава трябва да стоиш там. Беше в деня, когато един англичанин и един французин спореха с рубли в ръка пред твоето гише. И англичанинът телеграфира първите стихове на Библията. Възможно е, батюшка, само че не си спомням. Как, не си ли спомняш? Никога не чета телеграмите, които предавам. Тъй като мой дълг е да ги забравя, най-простият начин е да не зная съдържанието им. Този отговор достатъчно обрисуваше Николай Пигасов. Междувременно кибитката се клатушкаше бавничко, а на Михаил Строгов му се искаше да подкара по-бързо коня. Само че Николай и конят му бяха свикнали така и не можеха да отвикнат нито единият, нито другият. Конят вървеше 3 часа и си почиваше един, и така денем и нощем. През почивките той пасеше, а пътниците в кибитката ядяха в компания на верния серко. Кибитката беше запасена най-малко за 20 души и Николай щедро предложи провизиите си на двамата си гости, които смяташе за брат и сестра. След цял ден почивка Надя отчасти възстанови силите си. Николай бдеше да й бъде възможно най-удобно.
Пътуваха при поносими условия, бавно наистина, но сигурно и понякога нощем, докато караше, Николай заспиваше, като спокойното му хъркане говореше за чиста съвест. Може би тогава, ако някой се вгледаше внимателно, щеше да види ръката на Михаил Строгов, която търси юздите на коня и го подкарва по-бързо, за голямо учудване на Серко, който обаче не казваше нищо. После от тръс конят незабавно преминаваше пак към Раван, щом Николай се събудеше, ала кибитката все пак бе изминала няколко версти повече. Така прекосиха реката Ишимка, градчетата Ишимское, Берикилское, Кюрское, реката Мариинска и едноименното градче, Боготолское и най-сетне чуна, рекичката, която разделя западен от източен Сибир. Шосето се виеше било през обширна степ, където погледът се губеше, било под гъсти и безконечни борови гори, от които им се струваше, че никога няма да излязат. Навред беше безлюдно. Селяните бяха избягали от въдени сели, смятайки, че широката река може би ще спре татарите. На 22 август кибитката стигна до градчето Ачинск, на 380 версти от Томск. Още 120 версти ги деляха от Красноярск. Никакво произшествие не беше смутило пътуването им. През 6 дни, откакто бяха заедно, Николай, Михаил Строгов и Надя си бяха останали същите, единият затворен в неизменното си спокойствие, другите двама тревожни, загрижени за момента, когато спътникът им щеше да се раздели с тях. Можем да кажем, че Михаил Строгов виждаше изминатия път през очите на Надя и Николай. Ту единият, ту другият му описваха местностите, през които минаваше кибитката. Той знаеше дали е в гора или в равнина, дали в степта се вижда колиба, дали някой сибиряк не се появява на хоризонта. Николай не млъкваше. Той обичаше да разговаря и независимо от начина, по който възприемаше нещата, беше приятно да го слушаш. Един ден Михаил Строгов го попита какво е времето. Доста хубаво, батюшка, ала това са последните дни на лятото. Есента в Сибир е къса и скоро ще ни налегнат първите зимни студове. Навярно татарите възнамеряват да отседнат тук през лошия сезон. Михаил Строгов поклати недоверчиво глава. Не ти ли се вярва, батюшка? Подзе Николай. Мислиш, че ще отидат в Иркутск? Опасявам се, че е така. Имаш право. При тях е един лош човек, който няма да им даде мира по пътя. Чули си да се говори за Иван Огарьов? Да. Не намираш ли, че е лошо да измениш на страната си? Да, не е хубаво, отвърна Михаил Строгов, опитвайки се да изглежда спокоен. Батюшка, поде Николай, струва ми се, че не се възмущаваш достатъчно, когато говоря пред теб за Иван Огарьов. Всяко руско сърце трябва да се разбунтува, когато се произнася това име. Повярвай ми, приятелю, аз го мразя повече, отколкото би могъл да го мразиш ти, заяви Михаил Строгов. Това е невъзможно, отговори Николай, да, не е възможно. Когато мисля за Иван Огарьов, за злото, което нанесе на нашата свещена Русия, така ме е яд, че ако можех да го заловя. Ако можеше да го заловиш. Мисля, че бих го убил. А пък аз съм сигурен, че ще го убия, отговори спокойно Михаил Строгов. Седмо римско, преминаването на Енисей, на 25 август при вечер кибитката наближи Красноярск. Пътуването от Томск до тук бе продължило 8 дни. Не го извършиха в по-кратък срок, въпреки желанието на Михаил Строгов, главно защото Николай спа много малко. Затова бе невъзможно да се активизира конят му, който в други ръце би изминал същото разстояние само за 60 часа. За щастие все още никой не говореше за татари. По изминатия от кибитката път нито един техен разузнавач не се бе мяркал. Това изглеждаше едва ли не необяснимо и очевидно сериозни обстоятелства бяха възпрепятствали емира да се насочи незабавно към Иркутск. И такива обстоятелства действително бяха на лице. Нов руски корпус, събран набързо в Енисейската губерния, бе заминал за Томск, за да се опита да завладее отново града. Твърде слаб обаче за обединените войски на емира, той бе принуден да се оттегли. Армията на Теохар хан с неговите войници и дошлите от Кокандското и Кундуското ханство наброяваше тогава 250 000 души, срещу които руското командване не можеше все още да противопостави достатъчно голяма войска. Затова нямаше изгледи нашествениците да бъдат скоро прогонени и цялото татарско множество щеше да се отправи към Иркутск. Битката при Томск се състоя на 22 август,
Михаил Строгов не знаеше това и именно поради тази причина авангардът на Емира все още не се бе появил в Красноярск на 25 август. Както и да е, макар и да не можеше да бъде осведомен за събитията, станали след неговото заминаване, Михаил Строгов знаеше поне едно, че бе изпреварил татарите с няколко дни и затова можеше да се надява да стигне преди тях в Иркутск, който се намираше на още 850 версти от Красноярск. Той разчиташе впрочем, че в Красноярск, чието население е около 12 000 души, не можеха да му липсват превозни средства. Тъй като Николай Пигасов щеше да остане там, налагаше се да го замести друг водач и да смени кибитката с по-бърза кола, това лесно щеше да му се удаде, той не се съмняваше, че ще бъде в състояние да стигне възможно най-бързо в Иркутск. Тогава щеше само да благодари на славния Николай Пигасов и да замине незабавно с Надя, защото не искаше да се раздели с нея, преди да я предаде в ръцете на баща й. Николай обаче бе решил да остане в Красноярск само при условие, че намери там някаква служба. Този образцов чиновник, останал до последната минута на поста си в Коливан, държеше да се постави отново на разположение на администрацията. «Защо да получавам заплата, без да съм я заслужил?» повтаряше той. Така че ако не успееше да си намери служба в Красноярск, който сигурно бе в телеграфна връзка с Иркутск, той възнамеряваше да отиде било в станцията Удинск, било дори в столицата на Сибир. И в такъв случай щеше да продължи пътуването си с брата и сестрата, а в лицето на кого други го те биха намерили по-сигурен водач и поверен приятел. Кибитката беше вече само на половин верста от Красноярск. Отдясно и отляво се виждаха много дървени кръстове по пътя към града. Беше 7 часа вечерта. Върху ясното небе се открояваха силуетите на църквите и на къщите, застроени по високия бряг на Енисей. Водите на реката блещукаха под последните зари на деня. Кибитката спря. «Къде сме?» попита Михаил Строгов. «Най-много на половин верста от първите къщи», отговори му Надя. «Нима градът спи?» поде Михаил Строгов. «До ушите ми не достига никакъв шум. И не виждам никакви светлини в здрача, никакъв дим не се издига във въздуха», добави Надя. «Странен град», забеляза Николай. «Не вдигат никакъв шум и си лягат в 7 часа». Лошо предчувствие обзе Михаил Строгов. Той не бе споделил с Надя надеждите, които възлагаше на Красноярск, където разчиташе да намери средство да завърши безопасно пътуването си. Страхуваше се да не би да останат пак излъгани, ала Надя бе отгатнала мислите му, макар и да не разбираше защо той толкова бърза да стигне в Иркутск, след като вече нямаше у себе си царското писмо. Един ден тя дори му загатна за това. «Заклех се да отида в Иркутск», се задоволи да й отговори той. Само че за да изпълни мисията си бе необходимо да намери в Красноярск по-бързо средство за придвижване. «Е, добре, приятелю, какво чакаме?» обърна се той към Николай. «Боя се да не разбудим жителите на града с моята каручка». И като шибна леко коня, той го подкани да тръгне. Серко излая и кибитката се впусна в лек тръс по пътя към Красноярск. След десетина минути тя беше на главната улица. Градът беше пуст. Нямаше вече нито един атинянин в тази северна Атина, както го нарича госпожа Дю Бурбулон. Нито една от блестящо впрегнатите карети не минаваше по чистите широки улици. Нито един минувач не се мяркаше по тротуарите пред великолепните дървени къщи, които изглеждаха така внушителни. Нито една изящна сибирячка, облечена по последна френска мода, не се разхождаше в прекрасния парк, врязан в Брезовата гора, простираща се чак до Енисей. Голямата камбана на катедралата не мееше и другите църкви мълчаха, а рядко се случва в някой руски град да не ехти камбанен звън. Красноярск бе напълно изоставен. Нямаше жива душа в този град, обикновено тъй оживен. Последната телеграма от кабинета на царя, предадена преди прекъсването на телеграфа, съдържаше заповед до губернатора, гарнизона и жителите, независимо от народността им, да напуснат Красноярск, като отнесат всичко ценно или евентуално полезно за татарите и да избягат в Иркутск. Същата заповед важеше и за жителите на провинциалните градове. Московското правителство искаше да създаде пустиня пред нашествениците. Никой не помисли да спори относно тези разпоредби в духа на Растопшин. Те бяха просто изпълнени и затова в Красноярск нямаше жива душа. Михаил Строгов, Надя и Николай пребродиха безмълвно улиците на града. Неволно се изпълниха с недоумение.
Те единствени вдигаха единствения шум, който се разнасяше в мъртвия град. Михаил Строгов не издаде нищо от онова, което изпитваше, но навярно бе бесен от преследващия го лош шанс. Още веднъж надеждите му бяха излъгани. Господи! Извика Николай. Та аз никога няма да си изкарам заплатата в тази пустош. Приятелю, трябва да тръгнете с нас към Иркутск. Действително ми се налага да го сторя, съгласи се Николай. Навярно още работи телеграфът между Удински и Иркутск. Да тръгваме ли, батюшка? Да изчакаме до утре, отговори Михаил Строгов. Прав си. Предстои ни да преминем Енисей и трябва да го сторим по видело. По видело, прошепна Надя, мислейки за слепия си спътник. Николай я чу и се обърна към Михаил Строгов. Прощавай, батюшка, уви, вярно е, че за теб нощ или ден е все едно. Не се упреквай, приятелю, отвърна Михаил Строгов, като прокара ръка по очите си. С водач като теб все още мога да направя нещо. Отдъхни си няколко часа, нека и Надя си почине. Утре ще бъде светло. Михаил Строгов, Надя и Николай не търсиха дълго къде да се подслонят. Първата къща, чиято врата бутнаха, бе празна, подобно на всички други. Имаше само малко шума. По липса на нещо по-добро, конят трябваше да се задоволи с тази слаба храна. Провизиите в кибитката не бяха изчерпани и всеки хапна по нещо. После коленичиха пред скромната икона на Богородица, окачена на стената и все още осветена от догарящата лампа. Николай и Надя заспаха, а Михаил Строгов остана буден. Сън не го хващаше. На другия ден, 26 август, преди още да се е разсъмнало, кибитката, впрегната отново, прекоси парка с брезите, за да стигне до брега на Енисей. Михаил Строгов беше сериозно загрижен. Как щяха да преминат реката, ако всички лодки или салове, както предполагаше, бяха унищожени с оглед да се забави напредването на татарите? Той познаваше Енисей, няколко пъти я бе прекосявал. Знаеше, че течението й, доста широко в двойното корито, което реката си бе издълбала между островите, беше много буйно. При обикновени условия, посредством саловете, построени специално да превозват пътници, каруци и коне, преминаването на Енисей изисква 3 часа и с голяма мъка приближават саловете до отсрещния бряг. А при липса на какъвто и да е плавателен съд, как щяха да пренесат кибитката на отсрещния бряг? И все пак ще премина. Повтори Михаил Строгов. Сънваше се, когато кибитката стигна до левия бряг точно там, където свършваше една от големите елеи на парка. На това място брегът се издигаше 100 метра над течението на реката. Затова можеха да я огледат на по-голямо разстояние. Виждате ли някой сал? Попита Михаил Строгов, като жадно местеше очи от едната на другата страна, машинално, навярно по навик, сякаш можеше да види сам. Едва сега съмна, братко, отвърна Надя. Мъглата над реката е още гъста и водата не се вижда. Но аз чувам бученето й. И действително изпод долните пластове мъгла долиташе глухият плясък на противоположното течение. Доста високите през този сезон води навярно се носеха с голяма сила. И тримата слушаха очаквайки да се вдигне мъглата. Слънцето бързо се издигаше над хоризонта и първите му лъчи скоро щяха да я разпръснат. Е, добре. Попита Михаил Строгов. Мъглите се повдигат, братко, и слънцето прониква вече през тях. Не се ли вижда още нивото на реката? Не още. Малко търпение, батюшка, обади се Николай. Цялата мъгла ще се стопи. Виж, ето че задуха вятър. Той започва да разкъсва мъглата. Виждат се вече дърветата по високите хълмове на десния бряг. Всичко си отива. Всичко отлита. Лъчите на слънцето подгонват тези купища мъгли. Ах, колко е красиво, бедни слепи приятелю, и какво нещастие е, че не можеш да се любуваш на тази гледка. Съзираш ли някоя лодка? Нито една. Огледай добре, приятелю, и този, и отсрещния бряг, докъдето ти стига погледът. Сал, лодка, какво да е? Държейки се за последните брези, надвиснали над стръмния бряг, Надя и Николай се наведоха над реката. Пред тях се разкри необхватна гледка. На това място Енисей е широка най-малко верста и половина и образува два нееднакви ръкава, по които водите течаха бързо. Между двата ръкава има няколко острова, обрасли селхи, върби и тополи и напомнящи зелени кораби, хвърлили котва в реката.
Отвъд тях се редуваха високите възвишения на източния бряг, увенчани с гори. Върховете на дърветата аленееха под лъчите на изгрева. Нагоре и надолу по течението си Енисей се разстилаше докъдето поглед стига. За човешкия взор тази прекрасна панорама обхващаше периметър от 50 версти. Ала никакъв плавателен съд нито на левия, нито на десния бряг, нито на брега на островите. Всичките бяха откарани или унищожени. По всяка вероятност, ако татарите не докараха от юг необходимите материали за понтон, походът им към Иркутск щеше да бъде забавен известно време от препятствието, което представляваше река Енисей. Спомням си, каза Михаил Строгов, че по-горе, при последните къщи на Красноярски има малко пристанище за лодки. Там именно спират саловете. Приятелю, да тръгнем обратно на течението на реката и виждали някоя лодка не е забравена по брега. Николай подкара в посоченото направление. Надя бе уловила Михаил Строгов за ръка и го поведе бързо натам. Една лодка, най-обикновена лодка, доста широка, за да побере кибитката, или ако това е невъзможно поне пътниците, които бе довела до тук и Михаил Строгов нямаше да се поколебае да прекоси реката. След 20 минути и тримата стигнаха до малкото пристанище за лодки, където крайните къщи са наравно с нивото на реката, нещо като село, застроено под Красноярск. На брега обаче нямаше нито един сал, нито една лодка край моста, който служеше за пристанище, нямаше дори нищо, от което да построят сал за трима души. Михаил Строгов разпита Николай и неговия отговор бе отчайващ. Според него беше абсолютно невъзможно да минат през реката. «Ще я преминем», заяви Михаил Строгов. И те продължиха да търсят. Претършуваха няколко къщи по брега, изоставени както всички сгради в Красноярск. Достатъчно бе да бутнат вратата. Оказаха се колиби на бедняци, съвършено празни. Николай оглеждаше една, Надя, друга, дори и Михаил Строгов влизаше тук там и се опитваше да напипа някоя полезна вещ. Николай и Надя претърсиха на празно колибите и се канеха вече да изоставят издирването, когато чуха гласа на Михаил Строгов. Те се върнаха на брега и го съзряха на прага на една къща. «Влезте», извика им той. Николай и Надя тутък си изтичаха към него и влязоха в колибата. «Какво е това?» Попита ги Михаил Строгов, докосвайки някакви предмети в килера. «Делви», отговори Николай. «И бога ми, поне половин дозина. Пълни ли са?» «Да, пълни с комис, и той е добре дошъл, за да допълни провизиите ни. Комисът е питие, направено от кобилешко и камилско мляко, много питателна и дори опияняваща напитка и Николай можеше само да го поздрави за находката. Сложи една на страна, му каза Михаил Строгов, и изпразни всички други. Веднага, батюшка. Ето кой ще ни помогне да минем Енисей. А салът? Сал ще бъде самата кибитка. Тя е достатъчно лека, за да плава. Впрочем ние ще я крепим, както и конят, задно с делвите. Хубаво го измисли, батюшка. Възхити се Николай. И с Бога напред, ще стигнем до някое пристанище. Макар и не в права линия, защото течението е бързо. Няма значение. Нека минем най-напред през Енисей, после ще се умеем да намерим пътя за Иркутск отвъд нея, каза Михаил Строгов. На работа. Поткани ги Николай и се зае да изпразва делвите и да ги пренася до кибитката. Оставиха една делва комис, а другите грижливо затворени, пълни само с въздух, използваха като плаващи приспособления. Две делви, завързани за хълбоците на коня, трябваше да го държат над водата. Две други, закрепени за стръките на каручката, между двете колела, трябваше да я осигурят хоризонтално положение и по този начин да я превърнат в сал. Бързо свършиха работата. «Нали не се страхуваш, Надя?» попита Михаил Строгов. «Не, братко», отвърна девойката. «А ти, приятелю?» «Аз ли?» възкликна Николай. «Знаеш ли, че се сбъдна една моя мечта, да плавам с каруца?» На това място доста полегатият бряг бе благоприятен, за да пуснат кибитката в реката. Конят я завлече до водата и скоро съоръжението и моторът изплуваха на повърхността на реката. Колкото до Серко, той смело се гмурна във водата. Прави върху кибитката, тримата пасажери се бяха събули от предпазливост, но благодарение на делвите, водата не стигаше дори до глезените им. Михаил Строгов държеше поводите на коня и слушайки указанията на Николай, насочваше косо животното, като го щадеше, защото не искаше да изчерпи силите му в борба срещу течението.
Докато кибитката се носеше по него, всичко вървеше добре и само след няколко минути салът отмина кейовете на Красноярск. Отклоняваше се на север и беше явно, че ще стигне до другия бряг доста по-долу от града. Но това нямаше никакво значение. Можеха да преминат Енисей без особени трудности дори с този несъвършен плавателен съд, ако течението на реката бъде равно. Но за съжаление на повърхността й се образуваха много конусообразни водовъртежи и не след дълго въпреки усилията на Михаил Строгов да я отклони, един такъв водовъртеж неудържимо подхвана кибитката. Опасността стана много голяма. Кибитката вече не плаваше към източния бряг, тя просто се въртеше извънредно бързо, наклонена към центъра на водовъртежа, подобно на ездач по писта на цирк. Скоростта й беше огромна. Конят едва успяваше да задържи главата си над водата и рискуваше да се задуши. Серко се бе опрял на кибитката. Михаил Строгов си даде сметка за положението. Усети, че са увлечени по окръжност, която постепенно се стесняваше, без кибитката да може да излезе от нея. Не каза нито дума. Защо не можеше да види опасността, та да я избегне? Ала очите му вече не виждаха. И Надя мълчеше. Ръцете й се бяха вкопчили в една от дъгите на каручката, за да не подскача при всеки тласък, докато кибитката все повече и повече се наклоняваше към центъра на водовъртежа. Дали Николай си даваше сметка за опасността? Какво означаваше държането му? Флегматичност или презрение към опасността, смелост или безразличие? Нима животът нямаше стойност за него и както казват ориенталците, бе само хотел за 5 дни, който щеш или не щеш трябва да напуснеш на шестия. Във всеки случай усмихнатата му физиономия не се промени нито за миг. И така, кибитката беше въвлечена във водовъртеж, конят, на края на силите си. Изведнъж Михаил Строгов смъкна дрехите, които можеха да му пречат, и се хвърли във водата. После сграбчи с едната ръка и уздата на изплашения кон и толкова силно го дръпна, че успя да го измъкне извън радиуса на притеглянето и подхваната тутък си от бързото течение на реката, кибитката се отклони, променяйки скоростта си. Ура! Извика Николай. Само 2 часа след отплаването им, кибитката пресече големия рукав на реката и стигна до брега на един остров, 6 версти по-долу от мястото на тръгването им. Там конят изтегли каручката на брега и на смелото животно бе даден 1 час отдих. После пресякоха острова по ширина, под сянката на великолепни брези и кибитката се озова на брега на малкия рукав на Енисей. Прекосиха го по-лесно. Във второто корито на реката нямаше водовъртежи, но течението беше толкова бързо, че кибитката стигна до отсрещния бряг 5 версти по-надолу по реката. Или общо 11 версти отклонение. Тези големи водни пътища в Сибир, над които още не е построен нито един мост, са сериозна пречка за лесните съобщения. Те всички се бяха оказали гибелни за Михаил Строгов. На Иртиш салът, на който се намираше с Надя, беше нападнат от татарите, но оп, след като конят му бе улучен от куршум, самият той по чудо се изплъзна от преследващите го кавалеристи. Преминаването на Енисей, общо взето, се оказа най-благополучно. Нямаше да бъде толкова забавно, ако не беше толкова трудно, заяви Николай, потривайки ръце, когато слезе на десния бряг на реката. Онова, което бе само трудно за нас, приятелю, ще се окаже може би непреодолимо за татарите, отговори му Михаил Строгов.